Часът е 6. Денят започва. Аз съм Христина Христова и с удоволствие ви посрещам в ефира на БНТ. Добро да е утрото ви в приятната компания и на Павлета Терзийска, Румен Йовчев и Иво Бързаков. За COVID-19 от различни гледни точки ще говорим и днес в предаването. Акцент ще е образованието. Заместник министра на образованието Таня Михайлова ще бъде мой гост. Ще се учили дистанционно как и кога. Задавайте вашите въпроси на нашата фейсбук страница. Редактора на предаването днес Васил Детелинов очаква всичко, което ще коментирате. И така, с какви новини започва днешния ден, ще разберем от Румен. Добро утро, Хриси, добро утро и на нашите зрители. За съжаление, нов рязък скок на заразените с коронавирус у нас. 2243 са новозаразените при направени над 7000 PCR теста. Обезпокояващо е и големият брой на починали 42-ма. Подробностите след малко в новините. И да вметна една положителна, една хубава новина, освен коронавируса. На Луната има много повече вода, отколкото се предполагаше. Това твърдят от НАСА, което дава надежди за създаването на лунна база там. Добре, поглеждаме и към космоса с надежда за нещо по-добро в бъдещето. Каква е надеждата в бъдещето на нашия спорт, Иво? Ами, надеждите са свързани с мачовете от Лига Европа, но те са след няколко дни, мачовете на ЦСКА и Лудогорец, но ще си говорим за това какво се случи във вчерашния ден в ЦСКА, кой ще бъде новия треньор, кой ще наследи Стамен Белчев, каква е контузията на Ехинио Марин в Лудогорец, тъй като имаше един много сериозен казус около него в този мач с Монтана. Иначе, реално ще попътуваме малко до Италия, тъй като Милан и Рома играха и беше изключително интересен матч. Добре, ще го коментираме малко преди 7. А какво ще бъде времето днес, ще разберем сега от Павлета. Добро утро и от мен. Предимно слънчево време и през днешният есенен октомврийски ден. Но отново денят на отделни места в низините, котовините и най-вече покрай река Дунав започва с мъгла или ниска облачност, която обаче ще се разсее още до към обяд. Подробности за времето веднага след новините. И така, бъдете с нас в следващите 3 часа. Денят започва. Готови ли са учителите, учениците и родителите за преминаване към онлайн обучение? Разговор с заместник министъра на образованието Таня Михайлова. В условия на пандемия ще издържи ли здравната система? Какви са силите на лекарите и възможностите на болниците? Гост професор Генчо Начев. Наживо от Испания. Извънредно положение до май до година. Какво трябва да знаят сънародниците ни и пътуващите до страната? Как пандемията се отразява върху психичното здраве на българите? Защо една спирка на градския транспорт в столичния квартал Люлин е обирана 4 пъти? Ще ви покажем наживо. Всъщност ще направим един преглед на темите, свързани с коронавируса, защото те вече имат и своя политически оттенък. Директорът на Столичната регионална здравна инспекция, доктор Данчо Пенчев, подаде оставка след разговор с министъра на здравеопазването. Министър Костадин Ангелов я прие. Припомням, че след 2 отрицателни ПСР теста в 2 последователни дни, за по-малко от 24 часа, шефът на РЗИ София свали карантината от премиера Бойко Борисов, въпреки че самият той обяви, че е бил контактен с заместник министъра Николай Нанков, който обяви, че е с коронавирус. Свалена беше и карантината на финансовия министър Кирил Ананиев и на Севдалина Арнаудова. Според цялата информация, с която разполагам до момента, причината за подадената и приета оставка на доктор Данчо Пенчев е в преждевременно свалените карантини. Първо в сряда, миналата седмица, на държавния глава Румен Радев, а по-късно в неделя и на премиера Бойко Борисов. Свалена беше карантината и на финансовия министър Кирил Ананиев и на доскорошния медиен съветник на Борисов Севдалина Арнаудова, които бяха контактни и издали положителен тест в петък за COVID заместник министър Николай Нанков. Решението си Пенчев обясни с 2 техни отрицателни теста в 2 последователни дни, които по думите му са след инкубационния период, през който може да се развие заболяването. Пенчев съобщи също, че в нормативен документ е заложена възможността определени лица като лекари и хора на високи обществени позиции да бъдат декарантинирани по-рано, както това стана първо с държавния глава. Става въпрос за преценка на епидемиологичния риск. Господин президентът има 3 отрицателни ПСР теста в рамките на 3 дни. Един от които е от Естония. И един още в България. Така че по преценка на епидемиологичния риск и по моя преценка, аз си позволих да подпиша тази заповед за неговото декарантиниране.
Така се случи в събота и с премиера министър Ананиев и Севдалина Арнаудова. Вчера обаче Бойко Борисов обяви, че с положителен тест и има общо неразположение. Днес след разговор с Пенчев, здравният министър Костадин Ангелов е получил и приел оставката му, а по-късно написа във Фейсбук, че категорично заявява, че в неговата заповед за 10-дневна карантина на всички контактни лица от първа линия няма да има промяна, която да позволява отпадане на карантината за определени длъжностни лица. Тя ще бъде еднаква за всички български граждани, а именно 10 дни, защото правилата са за всички. Към момента премиерът Бойко Борисов продължава да е на домашно лечение. В добро общо състояние съобщи днес вице-премиерът Красимир Каракачанов. С нощи си разменяхме СМС-и. Здравословното състояние му е стабилно. Надявам се, че няма да има допълнителни последствия. Премиерът продължава да е в постоянен онлайн контакт с всички министри, казва още Каракачанов. Заедно с Бойко Борисов под карантина вчера бяха поставени и посочените от него като контактни лица министри. Петкова, Желязков, Ангелов, заместник външен министър Георг Георгиев, шефът на кабинета на премиера Деница Желева, Севдалина Арнаудова, както и главният държавен санитарен инспектор Ангел Кунчев. От Американското посолство съобщиха, че са взели всички разписани мерки, тъй като посланникът и американска делегация имаха среща с премиера Борисов в петък. Държавни и правителствени ръководители пожелават на премиера Борисов бързо оздравяване в социалните мрежи. Днес това направи с пост в Твитър и председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. Държавни и правителствени ръководители пожелават от вчера във Фейсбук скорошно оздравяване на българския премиер Бойко Борисов. Днес това направи с пост в Твитър и председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. На този фон продължава разпространението на коронавируса. Продължава тази зараза да взима и нови жертви. Две учителки от Шумен и от Разград загубиха битката с COVID-19. 49-годишната преподавателка от професионалната гимназия по обществено хранене и химични технологии, Асен Златаро в Шумен, е починала от осложнение в инфекциозното отделение на Шуменската болница. Преподавателката от основно училище Никола Вапцаров в Разград е била под карантина, когато състоянието ѝ се влошило. Веднага след като се почувствала зле, 48-годишната преподавателка от основно училище Никола Вапцаров в Разград била поставена под карантина. През миналата седмица тя била хоспитализирана, но в неделя болестта е победила. През този период тя не е имала контакт с ученици и учители. Битката с болестта загуби и 49-годишна учителка от професионалната гимназия по хранене и химични технологии в Шумен. Преди 10 дни тя и сестра и също учител в гимназията помолили да бъдат прегледани. След измерена температура беше констатирана висока такава от медицинската сестра на нашата гимназия. И още на следващия ден казаха, че имат съмнение за COVID-вирус. Пуснаха си PCR тест и той излезе положителен и за двете. Инспектори от РЗИ разпоредиха пълна дезинфекция на сградата, която ще се извърши утре. Според Тодоров, противоепидемичните мерки се спазват. Учениците носят в клас и в междучасието маски, а учителите слагат и шлемове. Стараем се да бъдем на една по-добра дистанция, но е много трудно, особено по време на часовете по практика, когато учениците учат готварство при нас и другите специалности. Е много трудно да се съблюдава дистанция. Директорът на училището е изпратил писмо до МОН, в което информира, че от утре учебните занятия ще се провеждат дистанционно, тъй като има още двама учители в карантина. Във всички големи болници в столицата, които приемат пациенти с COVID-19, няма свободни места. Изпълнена ли е заповедта на здравната инспекция всички лечебни заведения да имат поне 10% легла за COVID пациенти? Вижте. Имаше признаци на задух за дишането. Това кара 2-3 дена и след вливането на банки на лекарства прием започна да се оправят нещата. Трябва да се наясна на хората, че това не е играчка и наистина е нещо много сериозно. COVID-зоната в Пирогов, препълнена с пациенти. От днес централната реанимация става COVID-реанимация, за да бъдат осигурени 22 допълнителни реанимационни легла. Цял етаж се преобразува в COVID-отделение за още 30 легла за среднотежки пациенти. Те ще бъдат използвани най-вече за заразени служители на Пирогов. В момента над 60. Още в петък в болницата е забранен плановият прием и плановите операции. Случаите, при които пациенти се оказват положителни, са нараснали драстично.
Това са, както казах, три етажа болни. Не е клиника, която просто е пригодена за случая. Има болни дори в Мазето. В Александровска болница в момента разполагат с 21 легла, от които 10 реанимационни. Няма свободни места за среднотежки пациенти. Очаква се да бъде реорганизирана част от кардиологията. В окръжна болница всички 75 легла са заети. Във Военно-медицинска академия също. Само 13 болници в столицата досега приемаха COVID пациенти. В момента те са недостатъчни да поемат наплива. В опит да реши проблема, столичната здравна инспекция издаде заповед от днес не по-малко от 10% от леглата на всяко лечебно заведение да се превърнат в COVID зона. На много малко места обаче това се е случило. Активно се подготвяме, но знаете, че това е доста труден организационен процес. Убеждаване на персонала, че част от него трябва да отиде да работи в това звено, обучение на този персонал. Защото, честно казано, имаме проблем с персонала. В тази болница досега не са лекували пациент с COVID. Ако такъв се появи, ще го поемат уролози, акушер-гинеколози и хирурзи. Въпросът е хората да могат да получат адекватна лекарска и медицинска помощ, когато дойдат да се лекуват в определена болница. Хематологията и онкологията в столицата също все още не са готови с легла за COVID пациенти, но в момента обособяват такива зони. Според заповедта на РЗИ и те ще приемат пациенти с COVID, като няма изискване за придружаващо онкохематологично заболяване. Димитров ден и празник на града празнуваха в Сливен, въпреки че градът е в червената зона за разпространение на COVID-19. Противоепидемичните мерки разделиха общественото мнение. Вижте. Сливен е един от градовете в червената зона с най-високо разпространение на COVID в страната. От общинското ръководство обаче поеха риска предвидените събития да се проведат. Всъщност ние доста преди празника променихме програмата, така че мероприятията на са открито, с изключение на тържествената сесия днес и връчването на наградите, т.е. изцяло са съобразени с мерките, които се взимат. Маските обаче скараха общинари и представители на Дружество Традиция, които трябваше да участват с възстановка пред паметника на Хаджи Димитър. Според представителите на дружеството, дистанцията от 1,5 метра е била спазена, но в последния момент организаторите са изискали от тях да сложат и маски. Не може да застанем с автентични на 140-150 години оръжия и носи национални и да застанем пред хората и да сложим маски. Това е гавра с нашите герои. Не всички присъстващи на тържествата в центъра на града спазваха противоепидемичните мерки. Не се притеснявам. Не. Защо? Психическа нагласа. Естествено, че се притеснявам и затова ходим с маски, но гледам, че хората повечето не носят маски. 90% от хората, които са на Сергиите, също не са с маски. Стопновението е голямо. От утре до 2 ноември със заповед на областният управител се затварят дискотеките и нощните заведения. Сега към тема, която ще коментираме и днес в предаването. Казах ви вече, заместник министъра на образованието Тани Михайлова ще бъде мой гост след 8. Защото директорите на училища ще могат да предлагат дистанционно обучение. Това обяви Просветното министерство в нова заповед, като разрешението ще се дава от министъра. Директори обаче заявиха, че така ведомството им прехвърля своите задължения, с които те не са в състояние да се справят. Училищни директори смятат, че с тази заповед Просветното министерство прехвърля върху тях взимането на трудни решения, за които те не са подготвени. Решенията трябва да се взимат от директора на базата на заболеваемостта в училището и на базата на това колко хора имат грипоподобни симптоми или симптоми на COVID-19. Тук отново в ръцете на директора се поставят решения, които, за съжаление, не са от моите компетенции. Наистина смятам, че тези решения трябва да ги взимат компетентни органи. Според министър Вълчев, заповедта не отменя отговорността на централно управление на кризата. В момента все още подхода, политиката ни е да има максимум присъствено обучение. Това предполага да се действа локално, да ни се вземат централно решение. Ако питате лекарите, няма съмнение, че най-голяма степен епидемичният риск, епидемична среда на взаимодействие ще бъде редуциран, ако ние затворим всичко, в това число и училищата, но не искаме, търсим формулата.
Заповедта допълва до сегашните механизми, каза още министър Вълчев и даде пример. Понякога праговите стойности на Министерството на здравеопазването не са достигнати, но заради психоза ученици и учители искат да учат електронно. На място ситуацията може да се прецени най-добре. Ние в момента имаме дадени такива разрешения за три училища, т.е. ние изпреварихме с прилагането и тази заповед. Това са първо и второ средно училище в Търговище и природоматематическата гимназия в Габрово. В София две училища вече са в процедура за преминаване на дистанционно обучение. До 48 часа това ще се случи и с гимназиалния курс на 119-то училище. Защо? В гимназиален етап се получава много сериозно струпване на учениците в предметите. Има много профили, които се смесват класовете и няма как да има дистанция помежду им. Другата причина е, че гимназиален етап поначало гледа много неглижирано на цялата тази обстановка и не слагат маски, не слагат шлемове. Въпреки нашите постоянни повтаряния, не се получава. И още една причина – 8 учители вече отсъстват и скоро няма да има кой да преподава. И обобщение на данните и в световен мащаб. 1 милион и 155 хиляди са жертвите на коронавируса от началото на пандемията. Потвърдените случаи на планетата надхвърлиха 43 милиона, обобщава Световната здравна организация. Тя призова за световна солидарност при разпределението на бъдещата ваксина. Австралийският град Мелбърн вдигна ограниченията, след като няма нито един нов случай от юни. Европа продължава да затяга мерките за ограничаване на втората вълна на пандемията. Национализмът при разпределението на ваксините само ще удължи пандемията, предупреди СЗО на световна среща на върха по здравеопазването в Берлин. Щом и когато имаме ваксина, трябва да използваме ефикасно. Най-добрият начин за това е да вакцинираме отделни хора във всички страни, вместо всички хора в отделни страни. Италия забранява сервирането в заведения след 18 часа. След това може да се получава храна за вкъщи до полунощ. Без нощните постъпления губим много. В някои случаи това означава, че не си струва да стоим отворени. Магазините остават отворени, а повечето услуги са действащи. Забраняват се контактните спортове. Новите мерки са в сила до 24 ноември. Белгия затвори фитнес зали и басейни. Магазините работят до 20 часа. Заради прилива на болни, недостиг на персонал, лекарите в 10 болници в Лиеж получиха нареждане да продължат работа дори с положителен тест, ако нямат симптоми. Инфекциозната болница в Прага получи ново полево отделение с 500 легла, построено от чешката армия само за седмица. Там ще започнат да постъпват пациенти, когато останалите здравни заведения достигнат лимита си, вероятно около 10 ноември. Искам да благодаря на армията, на колегите от болница Буловка за изграждането на тези активи за толкова кратко време. Здравните експерти във Франция предупредиха, че новозаразените дневно може да са около 100 000, два пъти над официалните данни. Испания наложи извънредно положение и въведе вечерен час между 23 и 6 сутринта. Малко по-късно в предаването ще разговаряме с посланикът ни в Испания Иван Кондов за това как кралството се справя с втората вълна от епидемията, за извънредното положение и за това в какво състояние са и българите там. За всички важни въпроси, ако имате такива, знаете Facebook страницата Деня започва е вашето място. И останалите теми. Франция призова държавите от Близкия изток да прекратят призивите за бойкот на нейни стоки. Бойкотът е протест срещу позицията на френския президент Емануел Макрон да защити правото да се показват карикатури на пророка Мохамед и да осъди ислямизма. Тон за реакцията даде турският президент Ердоган, който два дни подред препоръчваше психиатър на своя френски колега Макрон. Бойкот срещу френски стоки се наблюдава в арабски държави като Кувейт, Йордания и Катар. Йордански супермаркет свали от рафтовете си френските продукти в знак на подкрепа за пророка Мохамед. Французите трябва да уважават нашата религия. Те имат свобода на словото и ние също. Те се изразяват чрез карикатури, а ние икономически. Накрая ще видим кой е по-силен. В Либия, Сирия и ивицата Газа имаше протести. В столицата на Бангладеш, Дака, показаха карикатури на френския президент Макрон. Ако се надигнем, ще видите. Бъдете внимателни. Искаме от вас да не обиждате исляма с карикатура или с нещо написано срещу нашия пророк. За бойкот призова и Реджеп Ердоган, след словесните атаки, които принудиха Париж да отзове за консултации посланика си в Анкара. Както те казват, не купувайте стоки с турски марки във Франция, така и аз казвам на моите граждани да не купуват френските марки. Френското външно министерство посочи, че идеите за бойкот се прокарват от едно радикално малцинство. Президентът Емануел Макрон написа в Твитър на английски, френски и арабски.
Няма да се подадем никога. Ние подкрепяме всички различия в дух на мир, не приемаме реч на омразата и защитаваме разумния дебат. Винаги ще бъдем на страната на човешкото достоинство и универсалните ценности. В профила си във Фейсбук премиерът Бойко Борисов призова Франция и Турция за диалог, а не конфронтация. Той сподели, че е давал такива съвети на техните лидери Макрон и Ердоган, като е сочил за пример поведението на България. Диалогът и уважението са пътят към стабилност и разбирателство в сложни времена като днешните, написа българският премиер. И отново у нас жители на Силистра излизат на протест срещу трафика на тирове в града. Те ще блокират за един час подстъпа към граничния пункт с Румъния. Хората недоволстват, че от години трафикът от тирове преминава през три централни булеварда, за да стигне до граничния пункт с Румъния. Това създава хаос както за шофьорите на автомобили, така и за пешеходците. Причинява задръствания, замърсявания и шум. Ситуацията в град Силистра с тировите почва да експонира, понеже тировите влизат в градската част и вземат основна част от пътните платна. Събират се прекалено много тирове, които затрудняват движението, нарушават спокойствието на гражданите, шума, инфраструктура. Трудно се пресича, не е безопасно движението по главните артерии, а отделно изключително се замърсява въздуха в града. Оказва се, че самият контролно-пропускателен пункт не е пригоден за преминаване на тирове. Неговото предназначение е само за туристически поток. Водачите на камиони също недоволстват от създалата се ситуация, защото са принудени да чакат с часове на буферни паркинги, докато стигнат до граничния пункт. Много се бавиме. Сега пускат по 5 камиона и опашката, ако постоите един час, опашката ще стане около километър и нещо. Много от камионите вече минават и турските камиони минават от тук и този път им е по-пряк за Молдова, нагоре и за Русията. Частично решение на проблема е възстановяването на фериботната линия Силистра-Кълъраш. Тя не работи от години, въпреки изградената инфраструктура. За сега румънски бизнесмен е проявил интерес да възстанови линията в средата на декември. Фериботът ще прави по 8 курса на ден в едната посока, като минималното количество, което ще премине, е 80 камиона на ден. Пътят в едната посока ще е 30 минути, а наобратно към час и половина. По първоначални изчисления, цената за преминаване с ферибота ще е около 60 евро за тежкотоварните камиони. А надеждата на силистренци е, след като бъде възстановена фериботната линия, трафикът на тирове в града да бъде забранен. Онлайн продажбите са спасили от масови фалити автотърговците в Дупница и областта по време на пандемията от коронавируса. През последните няколко месеца бизнесът с автомобили втора ръка е претърпял леко раздвижване. Пазарът за коли втора употреба разчита основно на гърци и македонци, които според търговци отново се завръщат по автокъщите. По време на пандемията почти не сме работили. То нямаше клиенти и никой не може да идва и от предвидно са ни клиентите от Гърция, от Македония, всичко с PCR тестове и почти никой не идваше. Повечето сме работили онлайн, понеже имаме такива редовни клиенти и само изпращаме колите и те ги плащат по банка. Основните проблеми, с които се сблъскват автотърговците, са въведените пропусквателни режими по границите, а също и често променящите се изисквания по отношение на европейския стандарт за изгорели газове на автомобилите. Гърците за последните години си смениха три пъти търсенето. Сега последното, което искат от нас, е един евростандарт с буквичката Б на края. Това са коли от 2014 година почти нагоре, които коли за момента и в чужбина са доста скъпи, защото са доста нови и хората си ги карат, не ги продават. Заради новите изисквания за вредни емисии, търговците са принудени и да намаляват цената на определени автомобили. Кой ви купил тази кола? За какъв клиент тя е най-подходяща? До 22 юли тази кола беше подходяща най-вече за Гърция. Но тогава ведоха Евронорма, Евро 5 Б да се купува. Т.е. коли след 2011-2012 година. И тази кола не влиза и остана вече само за българския пазар. А това, че отпадна от гръцкия пазар, означава ли, че цената ще и се намали? Абсолютно и то драстично. Клиентите от различни страни имат и различни предпочитания за автомобил.
Гърците предпочитат да купуват малки бензинови коли с година на производство след 2011 и малък работен обем на двигателя. Докато македонците избират дизеловите автомобили, българските, украинските и молдовските купувачи се спират и на по-стари автомобили. Каква кола искате, дизелова или бензинова? Ими ще да видим. Дизел, бензин. Важда колата да е читава. Пък важда бъде, там вече ще бъде ясно. А как определяте коя е читава и коя не е? Ими ще проверяме. Ще заведеш, запалиме, ще поработи. Дупница е един от най-големите пазари за коли втора ръка в страната. Регистрираните автотърговци в областта са над 120. Следва кратка реклама, останете с нас. По традиция в следващите минути ще погледнем към социалните мрежи. Деня започва БНТ, мястото, на което очакваме и днес. Вашите сигнали, коментари, разбира се и въпроси към хората, които ще видите в предаването днес, нашите гости. Казах вече, особено за родителите с деца в училище, ще бъде любопитно да се чуе мнението и на заместник образователния министър Таня Михайлова. Вижте и другите ни гости, пишете на нашата фейсбук страница. А в Инстаграм може да ни последвате. Денят започва. Долна черта БНТ. Там Иво Бързаков вече е поел ангажимента да публикува много интересни кадри и снимки извън ефир, защото наистина такива липсват в момента. А той може. Та сега ще погледнем вече и към това, което ви направи впечатление в забелязано в София, равно поле е озаглавена ето тази публикация. Става дума за поредното преминаване на Подлез. Слушаме. Не е Подлез. Прелез, исках да кажа, да. Айде той да се изтегли по-напред. Направо си маневрира според мен. Ей, добре, бе, моля ли такъв поглед? Да, не му издържаха нервите. Може ли такова нещо, бе? Може ли, бе? Не знам къде се намира, но е ситуация, която със сигурност сме виждали неведнъж и изключително опасна. Молим? Това е пътя за Суходол. Да, може би познаваш този път. Не знам, не мога да кажа точно къде е. Но, както виждате, толкова много автомобили успяват все пак да изчакат реда и да мине влака и след това, разбира се, бариерата бъде вдигната. Не е този шофьор, който очевидно доста бърза. А последните години имаме десетки случаи точно на такива пътно-транспортни произшествия, за съжаление. Са загинали, така че наистина не е никак безопасно. Изчакайте няколко минутки. Не знам каква е причината. Може би сега наистина в даден момент има доста забавене. Едва ли обаче такъв случай, виждайки, че никой друг не последва този пример, а само този шофьор. Така, сега прехвърляме се в Перник, за да ви покажем в групата Видяно в Перник една ситуация. Внимание, опасна шахта в квартал Тева, улица Освобождение. Кога ще вземат мерки общината, колата е с срязани гуми на възрастен човек, пише той. И наистина, може да си представите, ако не знаете за тази така наречена шахта, дупка и както искате така го наречете, какво може да се случи с автомобила ви. Всъщност виждаме. На мен, между другото, ми се е случило точно такова нещо. Ми се случи веднъж в такава необезопасена шахта. Автомобила ми пропадна. Беше изключително неприятно и говорим в София. В такава дупка. Да. Те са изключително опасни, особено при висока скорост, разбира се. Но така или иначе, винаги нанасят някакви поражения на автомобила. Било то по ходовата част, било то по гумите. Така че това е наистина много опасен, много опасна дупка. Ако не се стигне до инцидента, да, всъщност материалните щети, вероятно точно такива си имала и ти, са немалки след това за поправка. Така, други че... активен шофьор в компанията обаче си той си знае всички дупки и шахти в София. Най-веднъж ми се случи и бях поводял. Нормално е, след като се прецакват гуми за по 300-400 лева. Да. Ето за това обръщаме внимание. В момента наистина е периода, в който общините преглеждат така основните булеварди и улици и могат да ги ремонтират. Още един сигнал за ремонт, забелязано в София, Снежана Назал. Подлеза на булевард Ботевградско шосе, улица Поп Груил до 106-то училище, пише тя. Та ето вижте в какво състояние е този подлез и по-скоро стълбите към него. Както казах, в момента е периода именно за всякакви ремонти и реконструкции, защото съвсем скоро пък, когато падне и снега, това ще е абсолютно невъзможно. А на пролет, след снега и след почистването на този подлез, според мен стълби изобщо няма вече да има, като виждам какво състояние се в момента. Ако падне сняг.
Ако падне сняг. Не сега, нали? Не още. На този подлез специално това не му е единствения проблем. Какъв е другия? Ти може би знаеш там. Доскоро нямаше осветление. Не съм сигурен дали е оправено по принцип. Ами не знаем за сигнал за осветление. Ако не е, може би наистина трябва да се обърна особено внимание на този подлез. Който е при бензиностанцията е в по-добро състояние. Подчертаваме, че това се намира съвсем близо до училище, както и публикацията. Затова и обръщаме особено внимание, защото крайна сметка може би оттам преминават и ученици. Нещо, което столичани очакват вече, не малко от тях, особено в така предупрежденията, че и скоро ще захладне. В нашата страница на Посвета и у нас, в сайта bnt-news.bg, може да видите тази публикация. Топлофикация София ще започне поетапното пускане на парното от 28 октомври, от утре. Дълго чакана новина. Точно така. Поне от седмица я чакат по-зиморничевите. Християна. Да, така се пак сутрин температурите, особено миналата седмица, бяха доста ниски, а предстои към края на седмицата понижение на температурите и към неделя, макар че сутрешните чак толкова няма да усетим разлика при тях, но все пак и дневните се понижават и вече идва сезона на парното. Да, аз нямам парно, но вие знаете, и топофикация предупреждава и по-скоро напомня отново да се развият вентилите на максимална степен, за да бъдат подготвени вече и за новия отоплителен сезон. Нали така се казва? Защо ме гледате така странно? Се чувствам за това, че нямам парно. Еми нямам парно. Да, може би се замислихме. Време е да се замислите, да ви кажа честно, много по-добро така. Еми локално парно, разбира се, как. Как да зависиш ти от някой друг? Здравителната сметка не е голямо удобство. Не е удобство, да. Сега, какво ще видим? Така, вчера коментирахте, мисля, че сутринта, ситуацията в Североизточна България. Ето отново кадри от Добрич, публикувани са на страницата на новини Добрич. Булевард срещу автогарата, буквално превърнат в река или в канал, в резултат на доста проливния дъжд, който падна вчера като цяло в областта, в Североизточната част от страната и в Централна Северна България. Количеството на валежа в Добрич беше 54 литра на квадратен метър. Отделно две не особено характерни явления за края на месец октомври станаха свидетели там, а именно силни гръмотевични бури и градушки. И ако не се лъжа, вчера точно показахте кадри от градушката, която падна там. Сутринта ни прати нашия зрител такива кадри от 5 сутринта, така че наистина е изненадал и събудил по този начин хората. Да. Добре. Ами надяваме се, че пък вече ситуацията не е такава, защото все пак... Днес поне валежи не се очакват, ако трябва да продължим темата с времето. Преди му слънчево време, но... Хайде сега малко по-забавната част от лета. Ето сега какво се случва в Норвегия, когато северните елени трябва да пресекат път и може да забележите как движението специално е спряно, за да могат те безпрепятствено да преминат от... едната страна на пътя на другата. Да. Нещо прекрасно, за да се запазва все пак условията, нали, това си е техния естествен... Аз не знам, ти еленчетата забелязваш, аз забелязвам колко перфектно изчистен пътя. Значи един път еленчетата, втори път организацията на движение, че всички между другото много спокойно изчакват това нещо, т.е. няма напрежение, няма така... Точно, каквото би било тук, например. За да можете по този начин. Еленчета има в Родопите и съвсем наскоро видяхме един много хубав репортаж в България в 60 минути за едно коледно настроение, който иска можете в Родопите да си види Елена Рудов. Скоро ще има и още еленчета, доколкото разбрахме. Там един човек се занимава с това. Да си напомних. Дядо Коледа. Ами то идват коледните празници. Да, така че едно такова настроение. Да сме на малко, да. Когато си без маска в Индия, ако може и със звук... Забележете обаче. Е, сега си представим инспекторите от Рези и у нас. От тази страна имаше... Биеха с пръчки. Не се спомням. Това е някакъв репортер, според мен е с микрофон. До него има човек, който е явно от полицията. Сега само да кажа, че не малко репортери... само в американски филм. Не малко репортери в нашата страна отнесоха критики в социалните мрежи за това, че ходят на инспекция заедно с Резиита и Столична община и не въобще с общините, но да кажа, че се държат много възпитано, така че вижте... На фона на индийските... Едно момче се извини в ефир, че е без маска. Да.
Наистина. Наистина ли? Не ли лъжи? Добре. Беше много забавен репортаж. Така, хайде без агресия, добре. И сега към един бръснар, перфекционист. Ето, чистите прическа. Момчето си слага очилата, за да види, все пак да се огледа. Това е като логото на YouTube. И той му показва, ето ти това искаш да, искаш да те пострижа. Да, това е сполучливо определено. Много е добър, какво? Фризера е топ. Промена, я се завъртя, брат. Не, нямам такава. За това ли в този профил стоиш? Добре. Аз бих се справила също добре с пострижка, но както и да е, никой не ми няма доверие, за да види какви способности имам. Вижте сега една много хубава акция от Ивайло Бориславо. Видяхме тази публикация. Спецакция Котенце, се казва тя. Всъщност, ситуацията от Ловеч... Има и във футболните среди. Да, и става дума за това, че пожарникари спасяват котенце Иво, което се е озовало някак на клоните на високо дърво. И виждаме, че има и такива спецакции. Наистина искаме да благодарим футбол, на тези служители. Той ги спасява. Момчетата говорят за нещо друго, Павлета. Ние да си гледаме клипчето, мило, колко хубава постъпка на пожарникарите. Тук става дума за някакъв футбол. Нови модел тениски. Доста добър модел тениски, поне според мен. Да се види кой е. Ами в интерес на истината, ако си така ерген, да го кажем, е много трудно да се запознаеш с момиче, при положение, че не ги виждаш лицето. В смисъл, не можеш да се запознаете. Виждаш най-красивата част, очите. И лицето че... трябва да се види. Очите са много важни и напълно достатъчни в един период от време. Така, да, има ли още нещо, с което да се забавляваме? Да, има една доста по-сериозна тема. През уикенда на трибуните на стадиона на Херенвен в Нидерландия бяха сложени 15 000 плюшени мечета. Те са за децата, които се борят с коварното заболяване рак. Много добра инициатива. С екипите на Херенвен, гледам, че са. Да, изключително така благородна инициатива. Може да видим и другите снимки най-вероятно. И само да кажа, че това е една много добра идея, особено в момента, в който някъде няма изобщо публика, мащабна, някъде и с много по-малко на стадионите, така че може би да вземат и примери в нашата страна. Преди малко повече от година, мисля, че миналия декември, значи по-малко от година в крайна сметка, в Испания от трибуните на матч на Реал Бетис хвърляха плюшени играчки. Да. И тези играчки бяха използвани за това, че децата, които нямат възможност да получат подаръци за Коледа, да получат подаръци. Спомням си, че го коментирахме тук. Сега наближават хубави празници, така че една провокация и идея за това как може да се случат и в нашата страна интересни кампании. Толкова за сега от социалните мрежи. Вижте с какво продължаваме. Напълно естествено, преди ситуацията в нашата страна и днес коронавируса ще бъде един от акцентите в предаването ни. Сега ще погледнем към Сандански. Там във връзка с зачестилите през последните две седмици случаи на заразени с COVID-19 в курорта и почти запълнения капацитет на болницата в Сандански, кметът на общината реши да предприеме редица мерки с цел намаляване на разпространението на вируса. Сандански е предпочитано място за почивка от много туристи, а хотелиерите разчитат за студентски празник, както и за Коледа и Нова година, градът да не остане празен. Какви са мерките и ще успеят ли от общината да опазят курорта от разпространението на коронавируса, сега ще разберем от репортера ни Антония Сокалинска. Добро утро, Тони! Добро утро, Хриси. Първо да кажа, че и днес Благоевград отново е в челната тройка на негативната класация по брой на заразени. На трето място се подрежда Благоевградска област. Днес 130 са новите случаи за цялата област. Колко от тях са в Сандански от регионалната здравна инспекция, малко по-късно ще обявят на сайта си. А иначе през последните две седмици, както каза, така болницата в Сандански и тази в Гоце Делчев са най-заети в региона. Едва няколко са свободните места тук. Затова още минало
миналата седмица. Общинският кризисен щаб се събра на заседание и реши да въведе допълнителни ограничителни мерки. И в Сандански отмениха всички масови развлекателни мероприятия, не само на закрито, но и на открито. А какво още ще ни каже сега кметът на Сандански и Атанас Стоянов, който е с нас тази сутрин. Добро утро, господин Стоянов. Дано да е добро за всички, не само за санданчани. Добре сте ни дошли. Както и вие казахте, в следствие на усложняваща се епидемична обстановка, в края на миналата седмица Общинският оперативен щаб в Сандански взе по-сериозни мерки относно ограничаване на вируса в нашия регион с оглед наистина на неговото наличие в Пиринския край. Тези мерки бяха одобрени от областния оперативен щаб и от РЗИ в Благоевград. Те наистина включват много сериозни по-ограничителни мерки, свързани с жителите и гостите на Сандански. Наистина отменихме всички масови спортни, културни и обществени прояви на територията на нашата община. Отменихме и лични, семейни и всякакви други фамилни тържества, като сватби, кръщенета, честени и други, с оглед ограничаването на масов брой хора на едно място, особено на закрито, разбира се. Отменихме всички репетиционни, културни и спортни тренировъчни занимания, там където наистина се акумулира и събират немалко културни и читалищни деятели и спортни такива. Правим ежедневни дезинфекция на всички обществени места, там където има струпване на повече хора, разбира се. Продължаваме да следим обстановката, тя е динамична. Днес имаме в 17 часа имаме среща с Сдружението на хотелиерите и ресторантьорите, за да осъдим заедно наистина тези мерки, които всъщност са пряко засягат най-вече тях, за да може в една така устойчива наша политика да направим така, че да ограничим епидемията до минимум и в крайна сметка нашия регион да излезе максимално с по-малки щети от тежката и сложна ситуация. Всички хотели в Сандански или господин Стоянов са отворени и сколко намаляха туристите, които са тук към момента? Хотели, ресторанти и заведения функционират нормално на територията на нашата община. Всички знаем, че Сандански е една водеща туристическа дестинация, атрактивна за многобройни гости, дошли от близо и далеч. Разбира се, тези мерки пряко или косвено влияят върху туристопотока в нашия град, но по-важно е здравето, разбира се. Бизнеса не е на последно място, към него също обръщаме лице и тук трябва да намерим съответния баланс между здравето на нашите съграждани и гостите и, разбира се, до голяма степен да сме в полза и подкрепа на местния ни бизнес, защото до голяма степен туризма е един водещ отрасъл, който е изключително важен за нашия град, за нашата община. И ето тук е основното наше предизвикателство, да намерим онази пресечна точка, онзи баланс между рестриктивни мерки от една страна, но пък от друга страна подпомагане и на туризма и като цяло бизнес в нашия град. И затова правим перманентни срещи с този бранш, за да може наистина да си бъдем взаимно полезни и да има ефект от нашата обща съвместна дейност. А за проверките няколко думи също можем ли да кажем, господин Стоянов? Интензивни са те на територията на общината. Къде какво проверяват и какви са резултатите най-вече? Определено те са ежедневни, интензивни, както вие казахте. Имаме работни контролни групи, създадени от органите на полицията, РЗИ и Общинският ни инспекторат. Правят се ежедневни контролни проверки на територията на цялата община. Не само проверки, а вече има и резултат от тези следствия на лица, които не изпълняват разпоредбите на РЗИ и на здравните ни власти. Вече има и съставени такива актове на територията на наша община, най-вече за неносене на маски и защитни средства за лицето, така че това е перманентен процес, той продължава и за напред, за да може наистина чрез този превантивен контрол ние по някакъв начин да покажем, че сме загрижени за здравето на нашите жители. Колко акта са съставени така приблизително за последните две седмици? Към настоящия момент около 35. Добре, така нека кажем няколко думи и за болницата в Сандански. Там положението какво е? Поддържате ежедневна връзка с доктор Тонев, ръководителя на здравното заведение. Има ли свободни легла така по последна информация?
Нашата болница Югозападна, тя е на територията на две общини, на Сандански и на Петрич. Там също ситуацията е изключително динамична и сложна и тежка. Да, все още има наличие на свободни места, за жалост, за радост, дано да си останат свободни, да не се налага, но очевидно ситуацията се усложнява и трябва да реагираме адекватно. В перманентен контакт сме с управлението на болницата и имаме готовност евентуално да бъдат разкрити и нови легла, но по-големия проблем, такъв какъвто не е само в Сандански и в Петрич, по-големия проблем в национален мащаб, това е липсата на медицински кадри, защото наистина усложнената епидемична установка до голяма степен рефлектира и върху физическите възможности на медицинските ни кадри. Лекари, персонал, медицински сестри, санитари, защото те наистина са на прага на своите физически и психически възможности, така че това са хората, които са днешните герои в България и трябва да направим всичко възможно да сме им от полза. Благодаря ви. Накрая само още един последен въпрос. Така, имате ли готовност за ново заседание на Общинския кризисен щаб, ако се наложи и да се обмислят и въвеждат нови допълнителни мерки тук в община? В Сандански не чакаме да възникне нещо и постфактум, като странични наблюдатели ни да съберем, а по-скоро превантивно събираме се през ден, така че не само наблюдаваме, търсим възможности как да бъдем максимално полезни и ефективни с оглед ситуацията такава, каквато има в момента, така че щаба действа перманентно. Благодаря ви много за това участие, господин Стоянов. И накрая така една информация от късно снощи. Кметът на съседната община Петрич, Димитър Бръчков, също е с положителен тест за коронавирус. Той е настанен за една вечер в болницата в Петрич. Състоянието му по последна информация е добро. Благодаря ти, Тони. Да, много е тънък баланс и много сложен, разбира се, в тази ситуация. Между това, все пак да има икономика и туризъм в най-малко градове на нашата страна и курорти, в случая Сандански. И разбира се, това здравната система на тези места да издържи и да се вземат навременни мерки. Та, продължаваме сега този разговор. За последните решения, които касаят здравната ни система и справянето с COVID-19, ще говорим сега с доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз. Добро утро, доктор Маджаров. И така, добро утро. Реагирахте остро на решението да се спре плановия прием в болниците. Защо? Защото в страната няма само заболяване от COVID, има и много други неинфекциозни хронични заболявания, чието диагностициране и лечение не търпи отлагане. Ако беше за месец-два, както началото на годината, разбирам, но вече сме за втори път ще се случи. Вероятно, ако не се отмени заповедта отново за 2 или 3 месеца, което прави половин година закъснение на диагностиката и лечението на тези заболявания. Да, но вече винаги сме чували и преди от ваши колеги това уточнение, че за хората, които имат неотложна нужда, разбира се, че ще бъдат прети в болница. Говорим за планов прием, за планови операции. И то на фона на това, че чуваме, че и болниците вече са с доста ограничен капацитет от легла. Тоест, това не е ли едно навременно решение все пак? За да има легла за хората, които имат нужда от помощ в тази ситуация. Тук има една известна неточност. Срещат затруднения болниците с капацитета за разкритите COVID легла. Много сме далече още от запълване, дори и на частично запълване на капацитета, целият капацитет на болничните заведения. Знаете, че в България леглата са прекалено много дори. Да не говорим, че са разпределени предимно в големите градове, но няма значение. Важното е, че в момента говорим за затруднение при приема на COVID пациентите, защото няма достатъчно разкрити COVID легла. Това е административна мярка, която трябва да се вземе, за да се прецени къде и в кой град трябва да се разкрият повече. А трябва ли да се прецени в какви болници да се разкриват такива легла? Защото в крайна сметка, когато решението е за всички болници, смятате ли, че навсякъде всеки може да получи адекватно лечение? Явно вървим към ситуация, в която не всички ще можем да получим помощ от висококвалифициран реаниматор, както в началото, защото тази масовост на заболеваемост от COVID, за която ние предупреждавахме, всъщност води до това, че в лечението и в наблюдението на такива болни се включват вече и лекари от други специалности. Както виждате, специализанти, обръщаме се и към студенти 6-ти курс.
Да, разбирам, но ако ви върна към началото на нашия разговор и с за сега спирането на плановия прием в болницата, това по-скоро финансов проблем, ще задълбочи ли финансовия проблем на някои болници според вас? Това е проблем на първо място за пациентите в България. Едва след това, разбира се, изключително голям проблем за болниците от към финансова гледна точка, защото те практически ще продължат да получават 85% от предвидения им бюджет месечен при завишени разходи. Ще има ли фалирали болници, доктор Маджаров? Ние болници, които бяха пред фалит, имахме и преди епидемията. Аз искрено се надявам да ни, тази ситуация да ни бъде края за някои от тях. Що се отнася и до финансовата компенсация и на лекари и медицински персонал, които знаем в тази ситуация са много натоварени, вашите колеги. Трябва ли да се мисли за още допълнителни средства в тази посока? Говорим за пари, които да стигнат директно до лекари и медицински персонал. Трябва много внимателно да се наблюдава ситуацията и реакциите сред съсловието и особено отделенията, които лекуват COVID-болни и да се реагира в промяна на методиката, ако тя не е ефективна. Разбира се, че трябва да продължи финансовото стимулиране. Аз искам тук да подчертая, че от 20 000 активни в момента COVID-позитивни с симптоми, около 2000 се лекуват в болниците, останалите 18 000 в крайна сметка се наблюдават по един или друг начин от общо практикуващите им лекари. Това също не трябва да се забравя. Аз ви питам и по-скоро за това как да става това разпределение. Защото знаем, ваши колеги казаха, искаме по 500 лева на дежурство допълнително. Личните лекари също настояваха и очевидно ще получат за това да получават допълнително финансово стимулиране за всеки COVID пациент, който са прегледали. Има ли достатъчно средства за това? Ще започна от последния въпрос. Личните лекари настояват не за всеки преглед, а за всеки, за който се грижат, наблюдават по време на неговата карантина и заболяване. За COVID пациент, да. Да. А що се отнася, пак казвам, до колегите, които работят в COVID отделенията, разбира се, там трябва да се направи анализ на ефективността, която се постигна с тези 1000 лева. За мен това не е първа линия, а горещата червена зона, в която се лекуват тежко болните пациенти. И може би ще трябва да се наложи да се промени механизма, по който го получават. Как? Мисля се, че трябва да се взема под внимание натовареността и запълнеността на леглата, използваемостта, защото не може вече в тази ситуация, не сме в ситуация, в която да броим дали имат 5, 6 или 10 пациента или 20 за месеца. Тук трябва да видим до каква степен през целият месец е било натоварено, защото има голямо значение дали екипа на отделението, които се сменят и дежурят, обслужва един напълно натоварен капацитет на отделение и съвсем по друг начин изглежда, ако е малко по-леко. Кой поддържа или как изобщо става чисто организационно болниците, в които има COVID отделение, но няма нито един COVID пациент? Те ще издържат ли финансово и защо трябва да има такива отделения или такива легла, ако няма пациенти там в тях? Има ли някаква причина обоснована? Аз мисля, че оперативните щабове по области разкриват такива отделения само по необходимост и в съвсем леко превантивно време. Не би трябвало да има някой, който с месеци чака да не приема никой. Доколкото ми е известно, ако се планира правилно спрямо ежедневните отчети за натовареност, постепенно откриват следващи отделения в други болници. Като си говорихме за финансирането, доктор Мачаров, до края на годината има ли достатъчно пари в здравната каса? Все пак да кажем, че този бюджет не беше предвидил COVID-19, а постоянно се отпускат нови и нови средства, увеличаване пътеки и прочие. Аз не работя в здравната каса, разбира се, но по наши данни, които получаваме като договорен партньор, здравната каса не е по-натоварена тази година от защото в крайна сметка намаля, както казах, в първите месеци на годината, намаля ползването на здравни услуги. Така че почти във всички пера здравната каса ще отчете излишък неизползвани средства. Това обаче не бива да ни успокоява, то е за сметка на лечебните заведения, които не получиха средствата си. В този смисъл, за до година, ако погледнем, достатъчно пари ли има в здравната система? От това, което знаем до сега, нямаме официално изпратен бюджет, но излезнаха данни какво е гласувал надзорния съвет. Мисля, че не. А къде ние няма да има финансиране? Да, кажете.
Ние ще настояваме за допълнителни разговори и с финансовия министър, и ако трябва и с премиера, защото смятаме, че средствата, които са предвидени за всички направления от първища и специализирана медицинска помощ, през средствата, които трябва да ни послужат за диагностика в лаборатории и образна диагностика извън болниците и стигнем до болничното лечение, практически се налага да се добавят още средства. В този смисъл, защо се поемат само бързите тестове от лекарите, не PCR тестове? От личните лекари говоря, защото и това стана като уточнение. Последните данни, които имаме от световен мащаб, показват, че бързите антигени, това не са тези първи бързи тестове, които отчитаха дали имаме антитела или не, антитела. Това са тестове, които хващат частици от вируса. Бързите антигенни тестове са достатъчно достоверни и могат да заменят в широката практика PCR. PCR тестове ще се използва само за потвърждение на резултата. Но не се спестяват пари. Това ми беше въпроса, защото едното е по-евтино от другото. Тоест, това не е лошо да се направи възможно да се изследват повече хора със същите средства, но тук не става въпрос за умишлено избиране на метод, който просто да спести пари и да не бъде точен. Добре, доктор Маджаров, моля ви за последно изречение. Пак ли неподготвени ни хвана тази COVID-криза, въпреки че месеци наред се говорише за това, че есента и зимата ще е тежка? Вижте, няма как напълно да бъдем подготвени за нещо, което виждаме за първи път. Още повече първите 2-3 месеца в България протекло сравнително лесно. Това е нещо като непредвидимо. В крайна сметка е съвсем нов организъм. До голяма степен и ние като общество се отпуснахме, смятахме, че ще мине и ще ни подмине. Оказва се, че по трудния начин ще разберем, че това не е така. След днешните резултати още повече се потвърждават нашите думи, които няма да спрем да повтаряме. Моля ви, пазете се, дистанция, хигиена. Трябва да овладеем ситуацията по този начин, иначе ние няма да се справим. Аз ви питам и за това, защото липсват лекари, липсват медицински сестри. Виждаме, че призовавате специализанти да се включат в това, да помагат в тази система. Само че тук също има зае против. Готов ли е един млад специалист, още не завършил, да поеме тази отговорност да лекува хора вече в реална среда? Със сигурност той ще работи под наблюдението на опитен колега, но пак повтарям, в една такава кризисна ситуация все повече ще трябва да се включват колеги, на които да разчитаме като лекари, не толкова като тесни специалисти в дадена област. Добре, благодаря ви много за това включване в деня започва. Продължаваме темата след малко и с професор Генчо Начев за това доколко са подготвени и болниците в тази ситуация. Сега обаче ще отидем в Пловдивско. Проверки за спазване на противоепидемичните мерки започват в влака Пловдив-Асеновград. Служители на Пловдивската полиция и РЗИ. Сега в влака е Таня Матева, от която ще научим и как точно ще така протекат проверките, какво точно се случва в този час. Здравей, Таня! Добро утро! Както и ти каза, ние се намираме в влака Пловдив-Асеновград. Това е една от най-натоварените линии в двете посоки, тъй като ежедневно хиляди пътуват и се връщат от работа или от училище. Затова изпазването на противоепидемичните мерки е от особена важност. Още повече на фона на днешната статистика на единния информационен портал, според която заразените с коронавирус в Пловдив са 209. Ние сме тук заедно с, както и ти каза, с екип на РЗИ и на полицията. Те ще проверяват дали се носят маски, дали се спазва дистанция, дали влака е дезинфекциран. Ние ще проследим как ще протече проверката, но това, което мога да кажа на този етап, че повечето хора, които видяхме, са с маски. Дали така е в целия влак, ще ви кажем по-късно, когато ще се включим отново. Даваме в никакъв случай. Благодаря ти за това включване. В крайна сметка, нека да кажем, че малко по-късно отново ще видим тези проверки, как се случат във влака, където, впрочем, трябва да се спазват, разбира се, всички мерки, най-малкото носене на маски, така че малко по-късно още от Таня Матева. А сега казах ви вече, ще погледнем още към организацията в болниците в ситуация на COVID-криза и за всичко, което може и трябва да се направи в здравната система сега в спешен порядък. Тук вече е професор Генчо Начев, изпълнителен директор на болница Света Екатерина. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Всъщност, само заради COVID-19 ли изпаднахме в такава ситуация според вас или всъщност сега просто се проявиха едни проблеми, които ние знаем от години?
и ги виждаме наяве. Първо трябва да си изясним каква е ситуацията. Каква е? Ситуацията е кризисна. Има пандемия. Има, изведнъж се разбра, че има недостиг на медицински специалисти, било то по здравни грижи или лекари. Всъщност това се знаеше и преди, но някакси не беше така остро поставено, защото не бяха толкова остри изискванията, които сега в кризисна ситуация се поставят. Положителното, което знаехме и преди, е, че има излишък на легла, т.е. болничните легла в България са повече, отколкото би трябвало да бъдат. И това всъщност в момента в тази ситуация е положително, защото има възможност да се разкриват такива за, специално за пациенти с COVID положителни. Тоест, ако се върнем малко назад онзи дебат, много ли са, малко ли са болниците, в момента отговора какъв е? Болниците са много. Това няма друг отговор. Въпросът е, че това много в момента помага на борбата с COVID-19. И все още, благодарение на това, не се стига до там да се разкриват билото полеви болници, билото обзаведени зали с легла и съответни пособия за борба с тази болест. Но иначе отговорът е еднозначен. Много са болниците, много са леглата на 100 000 население. Взети спрямо средните за Европа. И, пак се отнесено, разбира се, в тази ситуация. Видяхме вече ваши колеги, особено в специализирани болници, казаха и да имаме възможност да приемаме, т.е. леглова база, нямаме специалисти, които да се грижат адекватно за COVID пациенти. Има ли аргументи в това? Не трябва ли в определени болници просто да се приемат такива пациенти, за да има кой да ги лекува? То сега е точно така направено. В определени болници се приемат, така беше началото, но в момента, в който капацитета на тези болници се изчерпва, трябва да се търсят други пътища. И аз много не мога да го разбера това, какво значи нямат капацитета да се борят с това заболяване. Това е една респираторна болест, която се предава по въздушно капков път и която би трябвало да я лекуват. Един грип го лекува, един общо практикуваш лекар. Какво има толкова? Друго, говорим друго, ако касае интензивно лечение. Но дори и в интензивното лечение хората могат да се подготвят. След като има един добре подготвен специалист, той може да подготви много други. И тук, понеже се поставя въпроса за студенти и специализанти, естествено, че специализантите трябва да вземат участие в тази борба, защото това е един вид война. Защото те така или иначе имат диплома за завършено висше образование. Но и студенти, примерно аз имам студенти 3, 4, 5 курс, които работят като, да го кажем, като сестри. Води се като болногледачи, защото няма такава щатна длъжност, те нямат ценза за сестра, които прекрасно се справят в интензивно отделение. Примерно в интензивното отделение на Света Екатерина 50% от, да ги кажа, специалисти за здравни грижи са студенти. И се справят прекрасно. На тях им е необходимо не повече от две седмици да бъдат подготвени за тези специфични грижи, които ги има в едно интензивно отделение. Тоест, какво казвате на хората, които се притесняват от това, че сега някой млад специалист все още без специалност не завършил напълно образованието си и ще седне да ги лекува? Нямат никакво основание да се притесняват. Първо, този млад специалист няма да остане, да бъде оставен без надзор. В всички случаи ще има един специалист, който е с свидетелство, да го кажем, който ще наблюдава тая работа. Но пак ви казвам, свидетелството не е гаранция за възможности, за познания. Така че, според мен, опита, който се придобива, един, пак ви казвам, един студент за две седмици научава това, което трябва да прави една сестра. Какъв е проблема един предзавършвания лекар, шести курс, да научи за две седмици това, което основните правила, за които трябва да се спазват. Мисля, че за тях би било полезно, разбира се, в една такава ситуация. Това. Между другото, другият дебат, който коментирахме сега с доктор Маджаров, е около това трябваше или не да бъдат забранени и отлагани в момента плановите приеми в болниците. Вашето мнение? Плановия прием? Значи, това е решение на щаба, т.е. се опира на, предполагам, на анализ на ситуацията. Защото имаме опит от началото на пандемията, за това ви питам. Сега за втори път. За мен по-важното е друго. Пациентите трябва да знаят, че това в никакъв случай не е мярка, която трябва да затрудни техния достъп до консултация в болнично лечебно заведение. Това е важното. Пациентите трябва да знаят, че когато имат някакви оплаквания, задължително трябва да потърсят помощ в болнично заведение. Специалиста там
ще прецени трябва ли да бъде приет този човек или не. И повярвайте ми, никой няма да бъде върнат, ако има нужда от болнично лечение. Това, че се спират плановите операции, не значи, че няма да има операции. Снощи сме оперирали, ембулия на белия дроб не може да се остави. Каквото и да било друго, дори да не е толкова спешно, пациента ще бъде приет, за да бъде под наблюдение и въз основа на диагностичните методи, които се приложат, ще се прецени дали трябва да се оперира по спешност или с отложена спешност, или не трябва да се оперира. Сигурен съм, че когато се предприема такава мерка, тя е обоснована въз основа на анализа, който е направен и въз основа на перспективата за разгръщане на това заболяване или напротив за неговото ограничение. Да, но когато казвате всичко това, пък всеки ден се чува как болници вече са препълнени, че няма лекари, че те са изморени, медицински персонал също е на ръба на силите си. Хората как реагират в тази ситуация? Ще имат някакви симптоми, ще кажат, нека малко да изчакам да видя какво не ще се не трябва да е така. Още един път призовавам всички, които имат някакви симптоми, които не са, които са различни от това, което имате в ежедневието си, трябва да потърсят лекарска помощ. Това не значи, че ще бъдат приети в болница, но е много по-добре да се хванат симптомите и заболяването в началото, много по-добре е да се лекува едно заболяване преди настъпилите усложнения, защото не само от финансова гледна точка, иначе е доста по-скъпо самото лечение, но за самите хора, за самите пациенти са много по-малко страданията и е много по-добра перспективата от това лечение. Като казвате финансовата гледна точка, аз това попитах и преди малко. Ще издържат ли болниците на това да не получават на 100% от бюджета, който заработват? Ами, според и във връзка с плановия прием. Според мен това ще доведе до отрицателен финансов резултат в края на годината за голяма част от болниците, включително и такива, които са били на положителен резултат преди това. Тоест, фалити очакваме ли? Фалити дали очакваме? Да. То ни трябваше да има фалити много отдавна. Така че, ако тази пандемия доведе до фалити, аз не мисля, че е най-правилното, че сме чакали нещо да дойде, за да ни покаже какво е трябвало да направим. Фалит трябва да има след обстоен анализ на това има ли нужда от тая болница или не. На това каква дейност е свършила тази болница за последните 5 години и обоснована ли е, ефективно ли е тази дейност от финансова гледна точка? Да, но сега не се ли показаха и твърде много разликите в отделните болници, държавни, общински и частни? Говорим като база, като специалисти, като оборудване и като всичко. И т.е. сега пациентите избират, може би, къде да отидат, къде ще се чувстват по-добре. Още по-добре. Аз мисля, че сега излизат наяви неща, които знаехме и преди. Знаехме кои са структуроопределящи болници и преди. Това са тези, които в момента поемат основната тежест от лечението на пациенти с COVID-19. Това не значи, че останалите болници са спрели да работят. Това, че има болници, които не лекуват пациенти с COVID-19, това не значи, че са спрели да работят. По Конституция, знаете, собствеността е равнопоставена. Дали е държавна, общинска или частна, е равнопоставена. Но като реалност в областта на медицината специално, те не са равнопоставени. Основната тежест се поема от областите болници и знаем, че голяма част от, пак не казвам всички, защото има и частни болници, които съвсем добре работят и отговарят на всички условия, но голяма част от частните болници гледат финансовата страна на нещата. Те затова са и частни. Те трябва да не могат да си позволят финансов негатив. И затова не са равнопоставени, пак казвам, реално, от практична гледна точка не са равнопоставени на областните болници, преди това на държавните. Впрочем, във вашата болница в момента има ли COVID пациенти? В момента няма COVID пациенти. Ние сме отделили 5 легла, съответно изолирани. Искам да ви кажа, че самата болница не е направена за това. Няма отделен вход, трябва да пригаждаме, но така или иначе сме се съобразили с изискванията на РЗИ, на Министерството и така трябва да бъде във всяка една болница. Взети са всички мерки. Всички за мерки са взети, да. Да има изолация. Даже в момента извършваме структурни промени в архитектурата на сградата отвътре, в интериора, за да отделим тези 5 легла. Съответно, към тях трябва да има помещения за събличане и обличане на персонала. Това е много важно, защото заразата в персонала тръгва от там, да има наблюдение, да има всички мерки, които са необходими. То не е толкова лесно. Защо се разболяха толкова много медици според вас? Някои загубиха битката. Ами вижте, то е логично.
защото те всеки ден се сблъскат с тези, които се разболяха, всеки ден се сблъскат с такива пациенти. Разбира се, има някои лекари, които се разболяха, не защото се сблъскат с пациентите, защото в ежедневието си са срещали такива приятели, познати и така нататък, които са имали това заболяване. Но част, не мога да хвърля всичко като обвинение за това, но може би част от правилата за обличане и събличане на тези защитни облекла в началото не се спазваха. И това до някъде също допринася. Но пак казвам, основната причина за мен е, че тези хора, т.е. колегите, които са, да го кажем на първа линия, ежедневно, постоянно са в един непрекъснат контакт с болни пациенти. Вие тука за себе си дадохте риска. Ли си отговор как се заразихте? Защото за нашите зрители да, при мен знаят, не е че от пациенти. Моля? Не е от пациенти. А спомняте ли си нещо от онзи първи път, когато видяхте положителния тест? Какво си помислихте? Аз нямах никакви симптоми в началото, така че нищо особено не съм си помислил. Положителен тест, той не е като за чума или за нещо друго. На COVID-19 има. Питам ви заради продължаващите спекулации за това, трябва ли толкова да го му обръщаме внимание, толкова ли пък е опасен, фокусираме ли се много, грип ли е само? За човек, който значи, е преминал през това. Значи трябва един път завинаги да разберем. Такова нещо, такова животно, както казвам аз, съществува. И то нанася жестоки поражения. Слава Богу, не при всички. Има хора, които минават на крак с много леки симптоми, и отминават други, даже минават и без симптома. Но това не трябва да ни накара да бъдем пренебрежителни и да не спазваме правилата. Грешката е, че в самото начало, когато бяха въведени тези правила и когато бяха взети тези мерки, те ни продължиха. И трябваше да слушаме не съвсем доброжелателни хора, които казаха, че видите ли, това е като една хрема. Дали я лекуваш и не лекуваш, за една седмица ще мине. Не е така. Първо се сблъскаме с нещо, което не познаваме. Не ние, света не познава. Защото ние не познаваме много неща, но вземаме на готово методи на лечение, които ги има етаблирани в световен мащаб. Тук никой не го познава. Тук всичко е на базата на проба грешка. Затова моя призив е не забравяйте, че това нещо е жестоко. Аз съм имал нещастието да го изживея. Така че спазвайте всички необходими мерки, които са в инструкциите в името на вашето собствено здраве и на това на всички, които са около вас. А тези мерки, които и в момента продължава дебатите, много ли са меки, повече ли трябва да се затегнат? Вашето мнение какво е? Изключително меки. Вземете Европа. Вземете един футболен матч. Какви мерки са това? Сега няма ви казвам, че аз гледам на улицата 4 души, които са без маски и... Нали, се прегръщат и целуват и минават две полицейски коли, бавно оглеждат и нищо не правят. Значи, тук въпросът е за контрол на тези мерки. За контрол. Според мен, след като международните футболни мачове, Шампионска лига и прочее са без зрители, България, понеже ние сме като Беларус, там не се страхуваме много от това заболяване и трябва да има зрители. Също е за всякакви масови прояви. Окей, няма да загубим много, ако аз разбирам да има дисциплина и да се знае, че ще седнат през три седалки, то няма такова нещо. Седалките са означени къде трябва да седне, но те се събират на групи, значи няма контрол. А що се отнася до реакцията на държавата? Преди месеци се така тиражираше и по-скоро на предложение да има отделни болници само за COVID пациенти. Сега това, ако беше се случило, по-лесно ли ще да е организационно? Ми не вярвам, защото темпа на нарастване на пациентите с COVID положителни, те не всички са болни, слава Богу, но голяма част са вирусоносители, но включително тези, които се налага да влезат в болница, се увеличава. Така, че... Все още не сме ситуацията на Чехия, да има 600 на 100 000 население всеки ден, но тук са към 100, официалните данни са 140, аз мисля, че са 170, няма никакво значение, но този темп се увеличава. И ако имаше само такива болници, те всички случаи ще да запълнят леглата си. И тогава пак трябваше да търсим други варианти. Така че не мисля, че това е решението на нещата. Благодаря ви, професор Начев, за този разговор и нещото, което казахте и за спасването на мерките и това как като общество реагираме на цялата тази ситуация. Ще се върнем отново към нещо, което вече анонсирахме в нашия ефир, защото започнаха и по-масирани проверки в влаковете. Там също, знаете, трябва да се спазват противоепидемичните мерки, свързани с носенето на маска включително. Отново сега към Таня Матева, която е в един такъв влак, за да видим как се случат нещата и носят ли пътниците маски, Таня. Thank you.
Това, което мога да кажа, е, че пътниците наистина носят маски. Минахме през целия влак, мога да ви уверя, че всички хора бяха с маски. Но всъщност вие може и да видите, има хора, които ще слизат в този момент. Виждате, че всички са с маски, но повече за това как се извършват проверките и какво се случва, ако все пак се открие пътник без маска, ще разберем сега от здравния инспектор Антоанета Колева. Добро утро. Добро утро на зрителите на BTV. БНТ. На БНТ, извинявайте. В момента на проверката не се констатираха нарушения на противоепидемичните мерки, които са наложени с заповеди на министъра на здравеопазването. Всички лица, които пътуваха в транспортното средство за обществен превоз влака Пловдив Асеновград, носят защитни маски за лице. Добре, в случай, че все пак имаше такъв пътник, който е без маска, каква е процедурата? Какво следва? Каква е санкция? В случай, че се констатира нарушение на закона за здравето и заповед на министъра на здравеопазването, РЗИ Пловдив налага санкция на физическото лице, което е извършило това нарушение. В случая се съставя акт за установено административно нарушение. Видяхме, че на едно-две места имаше изтрупване на хора. Колко души е допустимо да бъдат поседалките? Не е допустимо да има струпване на хора. В случая, по време на проверката, влака не беше пълен. Имаше достатъчно седящи места за пътниците. Единствено на едно място се установиха 4 пътници, които при наша забележка се разредиха и седнаха на отделни седалки. А колко трябва да бъдат поседалките хората? Принцип в закрито обществено място отстоянието, физическата дистанция между хората трябва да е 1,5 метра. Това е. Добре, а сега и към другия представител на РЗИ, Мариана Рушук, да ви попитам, вие преди да тръгне влака проверихте дали е дезинфекциран. Какво показа вашата проверка? Дезинфекцията на влака, почистването и дезинфекцията се извършва от звено, от хора, които са нали, в това звено, към БДЖ. Осигурени са необходимите почистващи и дезинфекционни препарати. Проверихме препаратите, те са биоциди, разрешени за ползване като такива от Министерството на здравеопазването в срок на годност. Дезинфекцията се извършва на техническа гара Пловдив и на крайна гара и на самата гара Пловдив. В определение има график за това, попълват се протоколи, видяхме нали тези протоколи, ние имаме и други проверки. Това не е първата ни проверка във връзка с епидемичната обстановка. Спазват се мерките, не сме констатирали нарушения. Колко често се извършва тази дезинфекция? Засилена е дезинфекцията в момента, няколкократно на ден. Примерно този влак колко пъти трябва да бъде дезинфекциран? Влак 2-3 пъти на ден ще бъде дезинфекциран. Добре, да кажем, тези проверки ще продължат ли? Да, проверките ще продължават и проверките ще бъдат засилени, защото е епидемична обстановката в България. Добре, освен обаче във влаковите се извършват проверки и в градския транспорт, нали така? РЗИ съвместно с полицията и извършваме проверки не само във влаковите и в автобусите на градския транспорт, междуградския транспорт, автогари, ЖП гари. Проверяват се непрекъснато. Ние сега ще слезем на ЖП гарата в Асеновград. Там какво ще проверите? На ЖП гара Пасеновград ние ще провериме отново за дали се спазва физическа дистанция, дали хората в чакалнята, тейно открито, трябва да бъдат с маски, дезинфекцията, с какво е препаратите, колко пъти на ден се извършва дезинфекцията на самата вече ЖП гара. Добре, благодаря ви. Ние също ще слезем след малко на ЖП гарата в Асеновград, за да проследим финала на тази инспекция. Това е от тук за сега.
Благодаря ти. Изключително важно, особено в часовете, в които сутрин са доста по-натоварени и влаковете имат пътници, да се спазват всички мерки там. И малко поглед и извън нашата страна. Знаете, испанският премиер Педро Санчес обяви извънредно положение и вечерен час в цялата страна, с изключение на Канарските острови, в опит да ограничи втората вълна от COVID-19. Новото извънредно положение ще продължи до началото на май. Каква е ситуацията в страната, където има и много българи? Включваме сега посланника на България в Кралство Испания, Иван Кондов, по повод мерките в страната и срещу разпространението на COVID-19. Добро утро, господин Кондов. И така, обобщение на ситуацията и обстановката в Испания да ни направите. Добро утро, здравейте. Благодаря ви за поканата. Испания, както и други европейски страни, преживява една доста сериозна втора вълна на коронавирус. През последния уикенд се отбеляза един негативен рекорд от 52 000 заразени с COVID, а през изминалата седмица се достигаха цифри до 20 000 души на ден. Това са цифри, които не са виждани тук през първата вълна на COVID, която също беше доста тежка. Същевременно трябва да отбележим, че има някои съществени разлики. Много по-малко са смъртните случаи, което е основното. Много по-малък е натиска в болниците. Самите болници са много по-добре подготвени. Така че за момента, въпреки че буди сериозно притеснение това, което се случва в Испания, все още няма чак такъв съществен проблем. Въпреки това, Министерски съвет на свое извънредно заседание в неделя взе решение да обяви състояние на тревога за цялата страна. Това включва няколко съществени мерки, макар и не толкова строго като през пролетта, но въвежда се вечерен час от 11 до 6, като автономните области могат да го променят с един час напред или час назад. Въвеждат се и други рестрикции, като например ограничаването на събирането на повече от 6 човека на едно място, рестрикции за заведенията до 50%, но отделни автономни области предприеха още по-драстични мерки, включително в Каталуния, например, бяха затворени баровете и ресторантите, и се прилагат някои рестрикции за излизане от областта. Някои области забраниха въобще излизането на свои граждани от областта. Как реагират хората на всички тези мерки, на всички тези ограничения? И бизнеса, разбира се. Да, повечето хора разглеждат положително тези ограничения. Не за друго, защото през първата вълна проблемът беше високата смъртност. И това, общо взето, доста шокира испанското общество. Така че, според статистиките, които се дават, над 75% от хората са съгласни с подобен род ограничения. Разбира се, има и случаи, в които хората не са напълно удовлетворени от това. Забелязваме, че има доста така нерегламентирани празненства, които всъщност се считат за една от основните причини за разпространението на COVID в Испания. А има ли заразени българи, които са потърсили съдействие от вас, от посолството ни? Не. Има заразени българи със сигурност, но съдействие от посолство не е търсено за сега в това отношение. Не за друго, защото всъщност българските граждани в Испания, които прибиват легално, имат абсолютно същите права като испанските граждани. На практика за тях е напълно достатъчно да се обадят на личния си лекар или да се обадят на съответния телефон, който за всяка автономна област е различен, но е даден телефон за при симптоми с COVID. Така че при тежки случаи, разбира се, те трябва да се свържат с спешната помощ и до момента не е искано съдействие конкретно за борбата с това заболяване. Питам ви, защото в началото на пандемията преди месеци немалко наши сънародници пожелаха да се приберат в нашата страна, за да бъдат лекувани и за да им бъде обърнато внимание, просто защото там болници са пренатоварени. В момента такава ли е ситуацията? Отново ли се чака твърде дълго време? Не. В момента ситуацията е съвсем различна. Заразените с COVID в испанските болници са средно 13%. Интензивните отделения са пълни до около 25%, въпреки че има отделни места, където има и по-високо натоварване. Така че в момента не е, в никакъв случай не е такава драматична ситуацията. А как работи посолството с граждани в тази ситуация и във връзка с това да не се струпват хора? Ако имат нужда от нещо, могат ли дистанционно да
да направят и да се свържат с вас? Например, документите за самоличност, изтичащият им срок и прочие. Според закона те трябва да се явят лично за издаване на такива, за подаване на документи за лична карта и паспорт. Посолството работи с предварително запазен час. Целта е да се избегнат струпването, така че хората да могат да дойдат в определения си час и да не се налага да има струпване. Естествено, ние спазваме абсолютно всички изисквания и мерки, които са наложили местните власти. Задължително носене на маски, дезинфекция, дистанция, така че да могат гражданите да бъдат спокойни, когато идват при нас да си изследат документите. Има ли някакви специални изисквания, за които трябва да се знае за всички българи, които сега ще предпочитат все пак Испания като дестинация и пристигащите в Испания? Какво трябва да знаят? Де-факто няма съществени ограничения при пристигането на граждани от Европейския съюз, както съответно от България в Испания. Единствено се попълва формуляр за локализация. Този формуляр служи, за да може, ако случайно се установи заразен пътник с COVID, да може да бъдат локализирани всички останали пътници и да бъдат поставени в карантина. На практика други ограничения в момента няма. Няма задължителни PCR-и, няма карантина, така ли? Не, в момента няма. До края на тази седмица се очаква да излезе нова заповед по този въпрос за влизащите чуждестранни граждани в Испания, но тя едва ли ще засегне гражданите на Европейския съюз. А в обратния случай, за онези, които се прибират в България от Испания, какви правила важат? Също няма ограничения за нашите съграждани, които се прибират от Испания. Единствено, попълваме отново на този формуляр за локализация и съответно спазването на всички санитарни мерки, които са наложени от българските власти. Можете ли да направите и една оценка за всичко, което се случва с туризма в Испания в последните месеци и сега? Може ли да се каже, че това е наистина една криза, от която трудно ще се излезе? Това е една сериозна криза за испанския туристически сектор, който де-факто представлява 14% от брутния вътрешен продукт на страната. Тази година беше много сериозен удар. Спада е с над 74%. И това се оценява на може би около 100 милиарда евро. И за съжаление вътрешният туризъм не успя да компенсира този спад. Как ще се излезе от кризата, за сега още не се вижда ясно. Надеждите на властите са да има ваксина в скоро време, за да може да се спрат тези ограничителни мерки или поне да се намалят, за да може туризма отново да потръгне. Тук са наложени доста сериозни рестрикции на заведенията, на хотелите и това за тях е един много, много труден и много тежък момент. Само един въпрос имаме и от наши зрители. Очевидно ги интересува това, защото Испания беше една от страните, които удължи срока на изтичащите документи за самоличност. Аз вече ви попитах за това как става в момента, но продължава ли наистина да бъде удължен този срок? По принцип това споразумение важи до края на годината. За съжаление, проблемите, с които се сблъскват нашите съграждани, са основно, че авиокомпаниите не знаят за това споразумение. Иначе, всъщност, ние имаме това споразумение от лятото, но авиокомпаниите се случва да не знаят за това споразумение и връщат наши граждани, които трябва да си издадат временен паспорт при нас. При спешни случаи го правим и без предварително записване, така че максимално при тази процедура. И на финала едно изречение, обобщение на онова, като ваше лично мнение по-скоро. Как се справи испанското общество с тази криза? И какво бихте препоръчали, разбира се, на българите, които са там и които пък мислят да дойдат? Да, испанското общество като цяло така е доста дисциплинирано. Примерно доверява се след въвеждането на вечерния час, че Мадрид е празен през нощта, нещо, което тук не е обичайно. Във всички случаи е тежко, но тъй като Испания, знаете, е една южна страна, тук има много повече движение, особено има нощен живот. И във всички случаи тези ограничения за събирания, за семейни събирания се отразяват сериозно на хората. Но въпреки това, за сега, испанците приемат спокойно тези ограничения и се стремят максимално да ги спазват.
Добре, благодаря ви много за това включване в деня. Започва така или иначе, проверете и действащите правила, ако ви се налага да пътувате в Испания. Чухте и обобщението, което направи нашия посланик там. Сега следват новините в 8, а веднага след това тук ще бъде заместник образователния министър Таня Михайлова, за да говорим за новите правила, по които ще се учи в следващите седмици. Останете с нас. Казах ви вече, за образование ще си говорим в следващите минути, защото директорите на училища вече ще могат да предлагат дистанционно обучение. Това гласи и заповедта на Министерството на образованието. Директори обаче вече реагираха, че по този начин ведомството им прехвърля своите задължения, с които те не са в състояние да се справят. За всичко, което трябва да се знае от директори, учители и ученици, а и родители в тази ситуация, за това ще говорим сега с Таня Михайлова, заместник министър на образованието. Здравейте! Здравейте! Само да кажа, че вече доста въпроси има към вас на нашата фейсбук страница. Деня започва БНТ. Това е вашето място, уважаеми зрители. Ако нещо ви интересува, в момента можем да зададем този въпрос, защото е важно всичко да бъде изяснено. Именно с това ще започна, госпожо Михайлова. Молим ви, предложете на заместник министра на образованието да преминат учениците в онлайн среда във Варна. Заболеваемостта е много голяма, учителите също ги е страх. Молим ви, семейство Иванови. Ето с една такава молба. Сега трябва ли да се преминава към онлайн обучение? Когато се налага, ще се премине и към онлайн обучение. Този вариант не е изключен, но вие знаете, че това е алтернативният вариант. Какви са условията, за да се премине в онлайн обучение? За съжаление, един от факторите е повишена заболеваемост, повишен брой хора на 100 000. Тоест, това означава, че по критериите на Министерство на здравеопазването, съответното населено място попада или в оранжевата, или в така наречената червена зона, която знаете, че е над 120 човека на 100 000, съответно с позитивни тестове. Това, за съжаление, е основен критерий. Казвам за съжаление, защото мисля, че абсолютно никой не иска да бъде в такава ситуация. Но въпросът така, е всъщност, с това я анонсираха. Директорите казват, защо ние трябва да го решаваме. Защото трябва да се следи и заболеваемостта в едно училище. Вие знаете, всяко училище е различно. В едни училища има съответно повече отсъстващи и това са условията, при които училището ще вземе решение тогава, когато няма предписание от регионалната здравна инспекция. Тоест, ако до преди няколко дни трябваше задължително да има предписание от РЗИ и вие знаете, че имаше съответно проблеми, когато закъсняват или не успяват директорите да се свържат, тук вече може да се вземе решение, което да е адекватно за обстановката в конкретното училище. Не трябва ли да обаче, има ли риск да се мине в другата крайност? Да има превантивно, така презастраховане? Не, защото има много ясно разписан алгоритъм, по който съответно това трябва да се случи. Отново казвам, че това трябва да е въз основа на повишен брой ученици, които отсъстват поради COVID-19 или поради грипоподобни системи. Или когато има много голям брой карантинирани паралелки, тогава повече от ясно е, че всъщност останалите също могат да преминат и също така се следи броя на отсъстващите учители. Тоест не са само учениците, следи се и броя на учителите. Да, защото, както казахме, и доста се притесняват много, от тях. Между другото, е важно, в тази връзка Юлиан Топалов също ви пита, кое спира Министерство на образованието в сътрудничество с Министерство на здравеопазването и РЗИ да издаде заповед, съгласно която за всички градове, поставени в червена зона, да преминава в онлайн обучение. При положение, че когато трябва да има дистанции във всички обществени места, в цял клас се събират повече от 15 минути затворено пространство. В момента в училище, с всички мерки, които взимат колегите директори, това е една сравнително контролирана и бих казала на фона на всички останали обществени места, е среда, в която се върви наистина към спазване на мерките. Така че по отношение на училищата бих казала, че наистина всички мерки се взимат по възможност. Тук вече е и личната отговорност и на по-големите ученици, защо не и на родителите, по отношение на маски, по отношение на това, че
когато отидеш в училище, има няколко правила, които трябва да се спазват. Като казвате маски, ние ще стане ли носенето на маска задължително, включително и в клас не от учениците? Не сме променили в момента насоките, което означава, че в клас все още могат да бъдат без маски, но не е забранено да бъдат с маски. Който прецени, може да бъде с маска. Вие знаете, че при по-малките ученици това всъщност поражда не просто полемика, а това понякога и невъзможно да се случи. Питам ви дали това не е първата стъпка да се погледне в училище, какво още може да се направи и тогава да се преминава в онлайн обучение. В много от училищата колегите директори всъщност и задължават и учениците в час да бъдат с маска. Но пак ви казвам, спецификата на всяко едно училище е много различна и наистина трябва да... Директорът е този, който вижда какво се случва. Той има непосредствения контакт и с родителите. Например, в училищата в Търговище, в първото училище, което премина в онлайн обучение за прогимназиален и гимназиален етап, само за един ден имаше 200 заявления от родители за преминаване в такава форма. Тук е много важно наистина много, да няма... Директора не може да направи тази преценка. След това няма ли на него да се падне цялата отговорност и вина за вижте, това, че не е навреме реагирал? Вижте, няма директор, който да не може да направи преценка за процесите в едно училище. Директорите са ни абсолютно отговорни хора, които знаят и следят. Те са всъщност не 8 часа на работа. Много от тях са по 12 часа, особено когато е двусменен режим на училището. Те са от първата смяна, от първия час до последния час във втора смяна, така че в никакъв случай те са хората, които виждат какво се случва. Но разбира се, това става с доклад до министъра на образованието и в рамките на деня, ето, например, ние вчера сме издали 3 заповеди министерство. Да, все пак и родителите трябва да си кажат мнението в тази много е важно да ситуация. Се следи точно така, да няма притеснение. Примерно в първото училище в Търговище, както ви казах за тези 200 заявления, един от факторите беше и притеснението. Не бива никой да се чувства застрашен и притеснен. Госпожо Михайлова, ние тук в това студио в началото на учебната година коментирахме спекулациите тогава, че в края на октомври ще се мине на дистанционно обучение и тогава по-скоро наистина бяха спекулации. Сега обаче май натам вървят нещата в повечето големи градове. Към момента са 6 училища, които са в този всякъде режим. Но всякъде върви такъв слух, различно все още се по-силен. Не, няма такова решение за централно преминаване. Но ние следим обстановката. Ето в, към този момент такова решение няма. Но аз пак искам да кажа, че динамиката, която забелязваме, всъщност следим тези процеси. Може би идва от всичко това, че всяка заповед е предпоследна и родителите се чувстват доста несигурни не и планирането какво. Не знае как ще се развие една такава инфекция. В смисъл, тук не говорим за предпоследна заповед или за решения, които се взимат в движение. Напротив, това са решения, които се взимат въз основа на развитието на една такава ситуация, защото мисля, че трябва да ви кажа, че има и много молби, заявления от родители, жалби за това, че те не искат децата им да преминат в онлайн обучение. Защо? Присъственото от какво обучение, се притесняват? Присъственото обучение има наистина много предимства. Друго е контакта в класната стая. Но все пак, когато се взима едно решение, то наистина трябва да бъде и разумно, и балансирано. И с тази заповед всъщност ние вървим именно към този процес. Още повече вие знаете, че в много от градовете не са затворени други места обществени, където се струпват много хора. Да, а и за това да ще говорим. Говорим за превключване, не за затваряне. В подкрепа на вашите думи, че няма нищо по-добро, разбира се, да се продължи да се ходи на училище и коментара на Венета Ецова, дано министъра се пребори децата да останат в училище, където се случва най-нормалното обучение на нормални ученици. В този смисъл, мислите ли, че изобщо е нормално може да се проведе учебен процес дистанционно и получава достатъчно адекватно образование учениците? В крайна сметка това, това са различни средства, които се използват в образователния процес. Когато говорим за дистанционно, връзката се опосредства чрез компютър, таблет или каквато и да е всъщност електроника. Това е различното. Иначе и методите, разбира се, че контрола и участието на учениците не винаги е същото, както в класната стая. Ето това са предимствата на живото общуване и на педагогическото взаимодействие в една класна стая. И вие знаете, че ние в началото това решение, което взехме за присъствено, е подкрепено и от социалните ни партньори, от всички, които са ангажирани с самата образователна система като структура и като визия за развитие. Но
все пак едно решение не трябва да е въпрос на борба, да се борим. Всъщност трябва наистина да намерим балансираното решение. Затова към момента всяко училище, което прецени, че се намира в ситуация, в която е невъзможно да се осъществи този процес, може да и преминава към тази форма на обучение, след, разбира се, мотивирано предложение към министъра. Сама казахте, че... Само искам да допълня, че всъщност и в заповедта много ясно е разписано, че това е възможно за гимназиален и за прогимназиален етап, т.е. там по-добре се справят учениците, защото вече имат своите навици. А те казват обаче, нас ни предстоят много важни изпити, не можем обучение, добре да се подготвим за тях. А съответно начален етап максимално, всъщност само в крайен случай трябва да преминава в обучение от разстояние. Да, предстоят им важни изпити и всъщност, вижте, в една такава ситуация наистина се виждат и по друг начин и работата на учителите, и на нашето училище. Вие виждате всъщност каква подкрепа има за това учениците да бъдат в училище. Но, пак казвам, все пак отговорно трябва да подхождаме за всяко едно решение. Сама казахте, че най-малко родители всъщност и не искат. Въобще варианта да се остават децата в къщи и на тях им е доста тежко и като организация и така нататък. Да, за това ви питам, как ще отговорите на онези родители, които казват всичко правят за доброто на учителите, учениците в училище, само че навън средата е друга. Учителите се срещат с много хора, ходят и те по, да речем, магазини, ресторанти и прочие. Там кой ги пази? Защо трябва да остава вкъщи да учат, а в нормалния си живот продължават по нормалния начин? Да, това е един много резонен въпрос. Всъщност, когато те останат вкъщи да учат учениците, примерно, каква е гаранцията, особено по-големите, че те всъщност след това няма да са на места, на където се събират много групи. За учителите същото важи. Това важи не само за учителите, това важи за всички нас. Всъщност, в крайна сметка, ние всички сме хора. В този смисъл, личната отговорност, мисля, че е основното, което в момента трябва да бъде водещо. И вие знаете, понеже се върнахме към септември, към един от разговорите ни, знаете, че аз още тогава помолих учениците. Всъщност един учител, когато моли горе-долу, трябва да се разбира, че е задължително да стоят вкъщи и да си учат уроците, да пишат домашните, максимално да се въздържат от посещение на случайни места, където няма гаранция за тяхната безопасност, за това, че са спазени всички условия. Защото в момента това да бъдеш отговорен към себе си и да се пазиш, означава, че ти по този начин пазиш всички останали. С оглед на това, че и много често при децата този вирус е асимптомен. Затова аз отново призовавам учениците от училище в къщи и обратно това да има основния маршрут. Колегите са отговорни, безспорно. Те имат изключително много голяма ангажираност в училище, така че не им остави толкова много време, за да... Деня на един учител наистина е много натоварен, когато трябва да подготви уроци, но със сигурност трябва да бъдем максимално отговорни всички ние. А що се отнася до дигиталното изключване? И когато говорим за подготовката, ако се мине изобщо за, към дистанционно обучение в повечето училище, реши ли се въпроса с това да имат таблети, учители, ученици, достъп до интернет? Платформа, да, на която да учат. Да, вървим към разрешаване на този въпрос. Вие знаете, че отпуснатите 14 милиона от правителството вече са разпределени всъщност към всяко едно училище за закупуване на устройства, като основният принцип ще бъде да се формира технологичен парк или примерно нещо като технологична библиотека, която няма да са книги, а ще бъдат устройствата. Те ще могат да се дават на учители и на ученици, за да работят с тях, когато преминат дистанционно да ги използват. Но когато друго училище премине в онлайн обучение, а няма достатъчно средства, ще може всъщност да вземе от училището, в което в момента не се използват по тази причина. Тоест няма да има деца изключени от учебния процес? Разбира се, може би ще има 1% по-малък, но със сигурност няма да са 5%, така както всъщност бяха пролета. Това, което обаче е важно, че не само устройствата са необходими за активното участие в един процес, но е важно и отношението, защото в много от случаите не липсваха устройства принципно, а липсваше отношение и от страна на семейство. Така че много е важна подкрепата и на родителите към децата, към учениците. Предстои ни наистина... Които обаче трябва и да работят, понякога и от вкъщи, за да са при децата така е, си. Факт е.
Да си родител не е лесно, но за сметка на това е голяма отговорност. И аз смятам, че за това и учебната година приключи, защото вие видяхте, че родители, учители, ученици всъщност бяха наистина една общност. Въпросът е до кога може това да продължи. И в тази връзка, между другото, като се говорим за превключване от присъствено към дистанционно обучение, за колко време това е възможно да се случи? Говорим не само за класа, за цяло училище. В момента училищата, които преминават, преминават различно, в зависимост от ситуацията, в която се намира в населеното място. Примерно училището в Шумен ще бъде до 6 ноември, други училища ще бъдат примерно до края на седмицата, но ние сме дали възможност 7, 10 или 14 дни, в зависимост от броя на отсъстващите. Това е пак самата подготовка, ви питам. Днес децата са в клас. За колко време ще може да се премина към онлайн обучение? Училищата, които преминават, преминават веднага от другия ден. Има такава готовност. Имаме опит от пролетта, така че училищата, които преминават в момента, всички имат готовност от следващия ден да преминат в онлайн. Няма такова дори време на изчакване, нещо да се прави и да се загуби време. В голяма част от тях се запазва и седмичното разписание. Тоест, продължават часовете по седмичното разписание да се провеждат така, както в присъственото обучение. Как стоят нещата с извънкласните дейности? Те по някакъв начин ще бъдат ли ограничени? И екскурзиите, ученическите екскурзии? Изхождаме от принципа за това, че задължително е присъственото обучение, задължителните часове. Всички останали дейности, които могат да бъдат отложени, но защото, примерно, няма как да се осигурят максимално всички мерки, могат съответно да претърпят едно отлагане, примерно екскурзиите. Без това сега не е много добър и сезон за тези екскурзии, така че спокойно могат да бъдат отложени. Това не означава, че няма да се провеждат. Но нека наистина да преодолеем това препятствие, да се максимално да се съберем, за да можем наистина след това да всички дейности да продължат нормално, без страх и без притеснение. Тоест, пак по преценка на директора ще става дали ще има извънкласни дейности, дали ще има екскурзии и прочие. Извънкласните дейности е желателно да се запази принципа на невзаимодействие. Когато този принцип не може да се спази, извънкласните дейности могат и да не се провеждат. Ако се провеждат обаче и има взаимодействие от ученици, които са от различни класове, тогава задължително трябва да се спазват максимално всички мерки, да има дистанция, да има отстояние. Така или иначе, извънкласните дейности са в групи с по-малко ученици, но те също са дейности, които може и да се отложат и да се проведат на един по-късен етап през учебната година. Нека да поговорим и малко и за детските градини, защото сега имаме такъв въпрос за Виржиния Начева. Как да се работи с 28-30 деца в детска градина? Кога ще се вземат мерки, пише тя. Има ли някакъв въпрос там нерешен, организационен? Всъщност, вие знаете, че по отношение на по-големия брой деца в група, това са за големите градове. В последните години в първа и втора група, в тези, които започват посещение в детската градина, вече не е толкова голям брой. Това са последните групи, които са, нали, с по-голям брой. Безспорно, детските градини започнаха, вие знаете, още през в края на май месец, юни месец бяха, юли или цяло лято. Имат и своя опит и в интерес на истината там нещата наистина се получават в нормалните граници. Как са нещата и в детски градини, но и в училищата с персонал в детските градини, с учителите в училищата? Наистина ли е достигната критична точка, в която да липсват учители? Там, където има повече отсъстващи учители, съответно училището може да премине онлайн, но в момента процента е 0,5%. А търсена заместници как става? Лесно ли се намират? Има възможност да се заяват заместници. Сега заместник по принцип не винаги е лесно да намериш, особено примерно за професионалните гимназии, но още в началото на учебната година към регионалните управления има възможност за създаване на банка кадри. Тази година дадохме възможност и на студенти, които не са последната година, а всъщност са трети курс педагогика, ако имат желание да се включат. Включат ли се такива студенти? Момента няма информация за влезли в класната стая, но зная, че около 300 студенти са заявили такава готовност. Това е информация от преди
примерно 10 дни, когато проверявахме. Това безспорно много е важно. Всъщност, пак в тази ситуация може да се получи така, че този период на адаптация за класната стая, защото всеки започващ учител в началото има такъв период, ще се случи в едни по-различни обстоятелства, но пък ще те накара да останеш в класната стая. Така че това също е възможност и за студентите да... А учителите, пенсионери помагат ли в тази ситуация и те се притесняват повече? Това, което ние сме препоръчали, да, колегите помагат, подали са и те, така заявили са, че могат да се включат като заместващи. Но това, което ние сме препоръчали, отново е решение на отрасловия ни съвет с социалните ни партньори, е, че учители, които са с ТЕЛК, съответно, или са заболявани, или са в по-възрастни, да бъдат освободени от дежурство. Тоест да не са учителите, които ще бъдат в коридора или на входа, които проверяват, максимално да бъдат освободени от такива задължения. И мисля, че наистина системата работи. На финал на нашия разговор, наистина ли смятате, че в училище достатъчно мерки са предприети и се спазват? Навсякъде има топла вода, дезинфектанти, носят се маски и не може нищо повече да се направи в училищната среда? Продължават училища, в няколко училища продължават и ремонти за осигуряване на топла вода. Там, където няма възможност централно, съответно с различни средства допълнително се монтират, за да има възможност да се спазва и това изискване. Ние показахме преди време, дори няма и вода на дадени места, заради режим на водата в населеното място просто. Да, но в случая ние говорим за това, че от лятото до сега в много от училищата се работи именно за осигуряване на топла вода, което наистина е много важно като условия. Сега, дали се спазват навсякъде мерките, аз бих искала навсякъде да се спазват. И смятам, че системата ни е дисциплинирана. Просто още малко трябва да, така, да се повиши нивото на лична отговорност и на учениците. За съжаление, станахме свидетели на случаи на починали родители, учители, които загубиха битката. Затова ви питам, защо и как се случи така, че се допусна това? Дали в училищната среда или извън нея? Вижте, няма думи, с които да намалиш болката от една. Това е една човешка трагедия. Няма думи, с които да намалиш болката при загуба на живота. Просто както и в други професии, за съжаление, така и при нас. Не сме и питали как и къде са се заразили учителите. Те наистина са отсъствали повече от 2 седмици от училище. Това е което знаем. Никой не иска да има смъртни случаи. Аз използвам и случая да отправя съболезнования към близките, но знам, че няма думи, които могат да намалят болката в такава ситуация. Нашите съболезнования отново към семействата на тези учители. Надяваме се, че нещата ще се подобряват, въпреки че и по тази тема, знаете, госпожо Михайлова, различни съмненията. Трябва да се останат вкъщи, не трябва да се останат вкъщи. Четем сега родителите дали ще могат от днес утре да си захвърлят работата, за да стоят вкъщи, и работодателите дали ще търпят това, казахме, за помощта, която трябва да има. Гимназиален етап учениците могат и сами да бъдат вкъщи, защото от 5-ти клас те вече, да, нали, са и по-големи. Добре. Надяваме се, че все пак няма да се стигне и до масовото затваряне училище, както беше в началото на пандемията. Продължавам да следим ситуацията и ви каним отново в нашото студио, за да направим обобщение и да отговаряме на важните въпроси. Да. Сега обаче към нещо, което направи впечатление на немалко столичани. Обират 4 пъти спирка на градски транспорт в столичния квартал Люлин. Защо? След сигнал на зрител тръгнахме по следите на вандалите в един от най-големите квартали на София, Боряна Черганова, сега с подробностите. Здравейте, аз се намирам на спирката в квартал Люлин на трамвай номер 8. Виждате зад мен вече за четвърти път вандали изкъртват таблото, което показва часа, в който трябва да дойде трамвая, както и колко време остава до идването му. Защо се случва това за четвърти вече пореден път? Въпросите задаваме на Центъра за градска мобилност, които са отговорни да възстановяват всеки път щетите от вандализма. Добро утро, казвам на Антон Деспотов. Добро утро.
От 3 години насам имаме вандалски прояви, които са на тази спирка. Това е една от най-оборотните спирки на трамвайна линия номер 8, защото трамвай извършва довеждащ транспорт до метростанцията. През тези 3 години 4 пъти има посегателство върху съоръженията на спирките. И мога да кажа, че основно се крадат акумулаторните батерии, соларните пана. Да, на пръв поглед човек не би си помислил, че има какво да се открадне на една такава спирка. Какво всъщност търсят хората, когато къртят тези панели? Еми, явно ги ползват за нещо, щом има такъв рецидив и вече 4 пъти са били открадвани съответно панелите. Предния път дори беше отрязан с флекс на 1 метър от основата целия стълб на съоръжението. Сега е възстановено преди, може би, 2 месеца се възстановиха. Чисто нови сложихме знаците и те онзи ден бяха отново посегнати върху тях и бяха разбити. Случва ли се често и на други места подобен вандализъм? Случва се, разбира се. Имахме такива случаи по булевард Илиянско шосе. Там заварявахме кутиите и те ги отваряха с такива ръчни флексове. Принудихме се изцяло да премахнем електронните табла там и си сложихме обикновени табла и ги сложихме тези табла на други, в други райони, където няма такива посегателства. Съответно, мога да кажа, че от началото на годината около 100 случаи имаме на посегателство, както върху електронни табла, така и върху спиркозонавеси. И се опитваме по някакъв начин да ги възстановяваме. Разбира се, не става веднага, тъй като процедурата, те са застраховани, разбира се. Процедурата е малко по-тромава и трябва да дойде застрахователа, трябва съответно МВР да мине, да състави протоколи и така нататък. Виждаме, че и от двете страни са обрани таблата. Какво всъщност казахте, че слънчевия панел, батерията е най-ценното, което вандалите могат да присвоят? Еми, явно, може би има някакви ценни метали в тази батерия акумулаторна или я ползват. Тя не е ефтина, тя е около 350 лева една такава акумулаторна батерия. И явно за ги ползват за нещо. От тези соларни пана не вярвам да дават някаква сериозна мощност да се ползват за нещо, защото те са много така слаби, колкото да захранят съответно таблото. Като казахте, че са били изрязали с флекс цялото табло, забелязали ли сте някъде другаде поставено такова табло извън на рамките на Центъра за градска мобилност? Не сме забелязали такова нещо. Предполагам, че просто така им е било по-лесно, за да свъват съоръжението. Нека да кажем за нашите зрители, виждаме, че в трамвай номер 8 в момента се качват много хора, които са с маски. Започнаха ли вече да се учат хората да се качват с маски и има ли така враждебно отношение към хората, които контролират това? Значи, враждебно отношение няма към хората. Има несъгласие. Някои от хората не са съгласни с носенето на маски, но в голяма част, в много голяма част от пътуващите слагат маските и се съобразяват с изискванията. Мога да кажа, че от юни месец насам са проверени над 13 000 превозни средства, съставени са 160 предупредителни протокола за носене на маски и съответно около 80 акта, които 89 акта, които са за неносене на маски по закона за здравето. И съвсем на финала, кога ще заработят таблата тук на спирката на метростанция Люлин на трамвай номер 8? Ми ще изчакаме да минат съответните процедури с СДВР и с застрахователите и ще се опитаме да ги възстановим отново. Просто не знам дали заслужават пътниците заслужават, но дали хората, които са посегнали към на тези вече за четвърти път, както казах, дали се заслужават да бъдат възстановени. Поставянето на камери, охрана? Ами, охрана на спирка няма как да поставяме. Камери, ще има камери в превозните средства след въвеждането на тикет системата. Тук иначе камери не знам откъде биха могли да се поставят. Така, благодаря ви, уважаеми зрители. Виждате, такова е положението в района на спирката в Люлин. Не се знае дали ако се поставят отново тези табла, ще се задържат дълго време. Все пак, след преминаване на процедурите и застрахователни и полицейски, те ще бъдат възстановени.
Благодаря ти, Боряна. За психичното ни здраве ще говорим в следващите минути, защото все по-често чуваме как хора изпадат в различни депресивни състояния. Някои от тях, разбира се, от години са проблеми, други обаче отключени сега заради ситуацията с COVID-19. Едно обобщение и професионални съвети в следващите минути от психоаналитика професор Олин Тодоров. Здравейте! Добро Здравейте! Ще се възползвам обаче на това, което сега видяхме в това включване на Боряна Черганова. Перманентно се краде на една спирка в София и прочие. Сега, какви неща отключихме ние в тази пандемия, неподозирани до момента? Отключихме ли някакви състояния, които преди това никога не ни е хрумвало дори? Абсолютно, абсолютно. Даже в най-голяма степен една част от симптомите, които са широко разпространени, са през поведението на хората. Например, като слушам ситуацията с спирката, ми се струва, че това е отделен човек, който има някаква мономания да разрушава и да краде. Съществуват много такива симптоми, които на базата на нашите травматизми сега излизат на преден план. И ние, хората, които работиме с индивидуалното психично здраве, които виждаме пациенти, знаем как едно такова общо преживяване, каквото е пандемията, повдига в нас старите ни непреработени, незавършени страхове, тревожности, липси, раздели, които не сме успяли да преодолеме. Много хора всъщност го отиграват навън. Как стоят нещата обаче с факта, че продължаваме да виждаме хора, които категорично не приемат общото решение, общите мерки, които се налагат, като някакъв бунт срещу това налагане или, или отричане на опасност? Вижте, за съжаление, когато говорим за психологията на големите групи, е много сложно да генерализираме. Бих казал така, във всяка тежка ситуация, която ни застрашава със смърт, тя най-общо казано, това е най-големия страх, когато говорим за заразни болести, за пандемии и така нататък. Следователно, отричането е психичен механизъм, който се включва несъзнателно. Той е директен защитен механизъм и той присъства във всяка една такава ситуация. По време на война отриченията са много характерни във всяко едно отношение. И така нататък. Няма какво да даваме хилядите примери, когато човек е действително застрашен, психиката се опитва да го предпази по един и друг начин. Някой път тези начини са крайно неадаптивни. Отричането, разбира се, е неадаптивен начин да се предпази психиката, като ти създава фалшива сигурност. Здравната или социалната криза тогава е по-сериозна в момента? Ами вижте, те вървят винаги ръка за ръка, защото не трябва да забравяме, че здравната система е система, която е изградена от хора, от индивиди, от личности. Нашите лекари, които са изключителни, аз имам толкова много познати, толкова много приятели в медицинските среди, те са страхотни хора на индивидуално ниво. Разбира се, ние знаем, че още може да се желае в организация, в система на заплащане и така нататък. Но сега в този момент е изключително важно всички ние да бъдем отговорни към здравната система, да уважаваме, да подкрепяме нашите професионалисти, да им съдействаме в пълна степен. Да не участваме в дебати, които са свързани с едно мнение срещу друго мнение. Ситуацията е доста очевидна в края на краищата. Нашите лекари ще ни лекуват. Ние трябва да бъдем до тях и те до нас. Като споменавате лекарите, освен тях, коя друга професия според вас в момента изпитва трудност, всякаква и емоционална натовареност? Съвсем естествено е в ситуации, които са извънредни, които включват големи групи от хора. Това са стандартните професии, които са винаги на първа линия. Това са лекарите, полицаите, учителите, пожарникарите, в по-малка степен, но все пак вече и психолози, социални работници. Даже бих казал в голяма степен социалните работници, защото скоро участвах в обсъждания с социални работници, които работят на първа линия с деца в риск, с семейства, които имат проблеми, с дечица, които са без родителска грижа и там се срещат с много сериозни предизвикателства, работят смело, самоотвержено, професионално. Как се отразява изобщо на поведението ни от тук нататък и какви ще бъдат от тук нататък поведенческите ни реакции, постоянното говорене за физическа дистанция, за това да не можеш да поздравиш някого, когато го видиш, да не можеш да го прегърнеш, да го целунеш, от тази бариера, която се поставя заради COVID-19, преодолима ли е кога?
Ами, вижте, за съжаление, това е много сериозен проблем и всички ще пострадаме от това. Неизбежно е. Даже бих казал така, ние в момента, особено сега втората вълна, обикновено втората вълна на COVID-19 е най-широката в историята на пандемиите е така. Това не значи, че е най-страшната, не е задължително да е най-смъртоносна, но просто тя засяга най-много хора. Ние сега с вас, като говорим, трябва да си даваме сметка, че днес е по-различно, отколкото когато говорехме през април месец. Днес всеки един от нас познава човек или хора, те са част от приятелския му кръг, от семейството му, които са засегнати от пандемията. Затова мисля, че трябва да се отнасяме с много по-голямо съчувствие, с по-голямо разбиране. И нека да го кажем. Сега прочетох едно хубаво заглавие в една конференция, в която ще участвам. Екрана не ни позволява достатъчно добре да прецениме топлотата, дистанцията, емоционалното състояние на човека. Да, това е абсолютно вярно. Онлайн сесиите с пациентите, телемедицината са много полезни неща. Те са гениални и същевременно, как да кажа, не могат да заместят живия контакт. Но сега е момента, в който ние трябва да се опитваме, доколкото е възможно, да измисляме креативни начини, за да се свързваме с хората, да сме близко до тях. Казвате, наистина, вече почти няма човек, който да не познава позитива на COVID-19. За съжаление, немалко хора загубиха свои близки в тази пандемия. Тогава, как се обяснявате и как се излиза изобщо от тази ситуация, в която е абсолютно ненадейно, изненадващо? Някой си отишъл от този свят, до вчера здрав прав човек, а днес заради COVID-19. Обвиненията към здравната система често чуваме, не е обърнато внимание на време или лекарите са виновни. Как се излиза от тази ситуация? Нека да започнем. Това за мен е най-същественото. Ако направим един най-общ преглед на ситуацията с психичното здраве в света. Аз участвах в университета в Оксфорд в една голяма дискусия, посветена на психичното здраве. И общо взето имам последни сведения какво се случва. Както и вие казахте, увеличени са симптомите на хората, които имат хронични заболявания. Появяват се остри симптоми при много хора, които преживяват в момента чувство на напрежение, на страх. Появяват се другите... А такива, които се обвиняват, че не на време са обърнали внимание на своя близък? Разбира се. И дума да няма. Дистанцията създава чувство за вина. Днеска все повече ще се появява темата «Аз го заразих». И така, че нека да кажем генерално. Ние не знаем какво става, но знаем, че се намираме в една травматична ситуация. Това е най-същественото от гледна точка на психичното здраве. Всяка травматична ситуация има фази на преработка. Нека си представят нашите зрители една катастрофа. В началото ние сме в шок. Борим се за оцеляване, действаме кога разумно, кога крайно неразумно и така нататък. Следващото нещо, разбира се, в преживяването на тази ситуация, да се опитаме да разберем психически къде е нашето място. И тогава естествената ни защита е не съм аз, другия е. От тук идват многото обвинения, здравната система, ситуацията. Много е трудно за човешката психика да толерира неизвестното, неизбежното. Това е много тежко за човека. А сочненето с пръст. Напоследък и чуваме и така и сигнали на наши зрители, дори които предпочитат да прикрият симптоми или да не кажат, че са положителни, само защото обществото се страхува от тях. Вече сочени са. Да. Вижте, във всички тия ситуации ние знаем, това не е първата пандемия, в която живеем, това не е първата здравна криза. Все пак, макар и по-тихо, сме минали покрай такива свързани с хепатит С, покрай такива свързани с AIDS и така нататък. Разбира се, че стигмата е един от най-големите проблеми в такива ситуации. Да сочим с пръст, да се страхуваме от ближния човек е нещо, което от една страна е естествена реакция, от друга страна може да доведе до групово насилие от отлъчване, дистанциране и така нататък. Движения, които по принцип сред големите групи хора са много ясни. Расизъм, обръщане на социални прослойки една срещу друга, религиозни вражди и така нататък. Това е само една част от тях. Сега много хора, които имат нестабилна психика и всъщност се опитват, това се нарича проекция, да извадиш страховете от себе си и да ги насочиш в някой друг.
те стават много активни в тези ситуации. Затова, разбира се, е много важно да имаме здрава семейна среда, добра социална група, която да те подкрепя. Ситуации на, как да кажа, на връщане към реалността. Всеки човек си намира неговите, между другото. Опорна точка. Да, моята опорна точка, например, е участието ми в много международни вебинари, конференции, срещи с колеги по целия свят. Когато видя един колега, който работи в интензивно отделение в Лос-Анджелес, да прави брилянтни лекции по физиология и след работа да обяснява неща, които са изключително сложни и така нататък. Аз съм доста зареден за това. Ние хората винаги имаме способност да трансформираме нещастието в нещо по-добро. Но, професор Тодоров, близо ли сме до момента на паниката? Сигурно сте виждали. Някой подава ръка, за да те е здрависа и има лек поглед сега ти какво правиш, защо го правиш. Или си на опашка и някой кихне. Както се казва, вече на здраве не се казва. Просто си заминаваш от опашката и решаваш, че не ти е толкова важно в момента там да стоиш и да чакаш. Прекалено ли е това? Вижте, аз предлагам да не се взираме. Това са много миниатюрни симптоми. Всъщност, да обърнем внимание на голямата картина. Сега тези малки симптоми, всъщност, ние зареждаме в себе си продължително количество страх, който в един или друг момент ще отключи нещо по-сериозно. Обвиненията са и към медиите. Ние говорихме с вас и преди това за инфовирусът, прекалената информираност, прекаленото нещо, което ни залива от екрана и от социалните мрежи, разбира се. Това проблем ли е? Аз мисля, че днеска във всяко едно отношение трябва да имаме една стабилна позиция към хората. Хората не са група, която може да бъде описана хомогенно. И затова ненавиждам така наречения стаден имунитет, стадно поведение и така нататък. Хората са различни групи и в много голяма степен те са индивиди. Моето предложение към всеки човек е по-отделно той да селектира количеството информация, на което може да бъде излаган. Той да участва активно в подбора на информацията. Аз мисля, че ваше задължение е да търсите истината, да предлагате информация и най-вече, разбира се, да съдействате, както вашето предаване го прави, на преден план да излиза научната, добре базирана на данни информация, която може да е полезна на хората. Ние днеска имаме нужда от много неща. Например, трябва да знаем, че скоро ще имаме много по-ефикасни, по-бързо действащи тестове от PCR теста. Те ще бъдат и много по-евтини. Трябва да знаем, че има едно генерално нещо в развитието на вирусите и то е, че разбира се, че колкото повече те минават заразно през населението, толкова повече, разбира се. Да, ние тази информация даваме, само че всеки ден чуваме и другата гледна точка, че изобщо такъв вирус няма и прекаляваме с тази информация. За невярващите, какво ще кажете и изобщо един съвет към нашите зрители, как да се справят и ориентират в тази ситуация? Категорично е, такъв вирус има. Всеки един от нас го е виждал. Аз само вчера съм разговарял по телефона с няколко лекари, които са заразени, с няколко души в спешни отделения, които се борят за живота си или са загубили и близки. Вирусът е сериозен и предизвикателството пред всички нас е сериозно. Време е хората да се пробудят от техните черупки, в които се опитват да се скрият с заблуди, да бъдат спокойни. Това е много важно. Сега, например, най-лошото е да се страхуваш, че ще се заразиш. Това би те подлудило. Не, трябва да спазваш всички необходими мерки съвсем спокойно и ако ги спазваш, възможността да се заразиш е много по-малка, разбира се, но и дори да се заразиш, ще прекараш най-вероятно. Казвате да запазим спокойствие, разбира и да не се паникьосваме. Здрав разум и най-вече междуличностните ни връзки. Всички изследвания на Земята показват, че хората, които имат добра връзка с себе си и с околните, имат кого да обичат и се чувстват разбирани и обичани, са окей. Тоест, трябва и да обичаме. О, задължително, няма начин. Добре, благодаря много. С нещо положително да приключим този разговор. Наистина да бъдем по-положителни в настройката си към ситуацията в момента, защото ще се справим. Разбира се. Добре, благодаря ви много. Очакваме ви отново, защото наистина е хубаво да си говорим за това, особено когато много хора наистина търсят и такава подкрепа и помощ в тази ситуация. Сега обаче сменяме рязко темата и настроението, защото на полигона Корен се провежда най-мащабното
обучение на сухопътните войски за последните 20 години. В него участват 3000 военни, 550 броено транспортьори, и танкове и артилерия, както и вертолети от военно-въздушните ни сили. Балканска стена 2020 е планирана повече от 8 месеца, като основната трудност е провеждането на полевите занятия при спазване на противоепидемичните мерки. Още за учението сега ще разберем от Николай Минков и разбира се от командира на сухопътните войски, генерал-майор Михаил Попов. Най-голямото учение на сухопътните сили за последните 20 години се провежда на полигона Корен, а сега от командира на сухопътните войски ще разберем кое е особеното в това учение. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители! Тази годишното учение Балканска стена, тактическото учение на 61-а механизирана бригада, особено с това, че успяхме да изведем на полигон Корен цялата 61-а механизирана бригада. Отработват се основните дейности по планиране участие на личния състав на бригадата в отбранителна операция на сухопътния компонент. Казвам на пръв поглед, тъй като и по време на батальонното тактическо учение вчера и днес по време на деня за демонстриране на способности, ще се види само малка част от мащабните действия, които се провеждат на територията на целия учебен полигон Корен. Какви сили и средства участват? Към момента на полигон Корен са изведени над 2400 човека, над 700 единици автомобилна и броен танкова техника. В учението, освен 61-а механизирана бригада, участват и подразделения от всички родови войски на сухопътни войски. Артилерия, подразделения за ядрена, химическа и биологическа защита, логистични, комуникационни подразделения, всички родови войски, и постигаме нещо, към което винаги сме се стремели. Подобни учения да бъдат съвместни между всички родови войски, не само от едно формирование, а участват на всички формирования на сухопътни войски. Това е едно от най-мащабните учения за последните 20 години. Имате ли намерение и, разбира се, достатъчно финансиране да го превърнете в ежегодно? Благодарение на осигуряването с ресурси, всички необходими ресурси в последните няколко години, стремежа на командване на сухопътни войски е да върнем интензивността на полевата подготовка към стари, по-добри, добре познати нива. За сега успяваме. Дали ще успеем да превърнем подобно учение в ежегодно, ще покаже времето. Имаме такова желание, но това ще бъде въпрос на ресурси и на време. Имахме намерение тази година в началото да проведем едно много сериозно учение с 2-ри батальон на 61-ви бригада, което да бъде и сертификационно, но поради настъпилата пандемия го отложихме. Надяваме се, че в следващите години ще можем да достигнем едно добро ниво на полева подготовка на сухопътни войски. Лесно ли се организира такова мащабно учение в условията на пандемия? Подготовката за това учение продължи около 10 месеца. Самата пандемия не наложи отпечатък върху процеса на планиране и се радваме, че не наложи и ограничения върху самото провеждане. Успяхме да организираме това учение и да го проведем и да продължим да го провеждаме. То ще продължи до 30-ти. При спазване на всички противоепидемични мерки, заповядани от министъра на здравеопазването, от министъра на отбраната, указанията на началника на отбраната. Въпреки впечатляващата бройка от 2400 човека, те са събрани на едно място. Разсредоточени са по районите за разполагане. Вътре в самите райони има разсредоточаване между подразделенията. Стараем се да има и дистанция между личния състав. Използването на маски е задължително. Палатки, в които спят, или помещенията, в които са настанени личния състав, участващ в учението, се дезинфекцират два пъти на ден. Както казах, спазваме всички мерки и към момента, за наше щастие, това дава резултат. Какъв е недокомплекта в сухопътните войски към днешна дата? Некомплекта на сухопътни войски от към личен състав е над 2000 човека. Въпреки успешното провеждане на кампанията миналата година, въпреки мерките, които взе ръководството на Министерството на отбраната за преодоляване на този некомплект, той е толкова голям, че не може да бъде преодолян за година или две. Той беше създаден за около 8-9 години и предполагам, че ако продължаваме с тези темпове, ще ни трябва още поне 6 години, за да преодолеем напълно некомплекта в сухопътни войски. А какво е състоянието на въоръжението и техниката в сухопътните войски?
Личният състав на сухопътни войски поддържа въоръжението и техниката в готовност за бойно използване. Както добре знаете, започна процес по ремонт на някои от танковите възводи в Терем. В момента е почти завършен процесът по сключване на договор за модернизация на Т-72. Работим по поддръжката и на останалата бронетанкова автомобилна техника. Да, трудно е, да, ресурсите са ограничени, но правим най-доброто с това, което имаме. Надяваме се, че новия проект за бойни бронирани машини за механизираните батальони на 61-я бригада ще бъде доведен до успешен край. Към момента нямам причини да мисля друго. И това ще даде допълнителен стимул на личния състав на 61-я бригада за това, че получава нещо ново и съвременно. Всъщност, ние в командване на сухопътни войски мислим за модернизационните проекти в светлината на това какъв е ефекта върху личния състав, какво е влиянието върху личния състав. Това, което сме предвидили за промяна в индивидуалната екипировка, това, което предвиждаме за модернизация или апгрейд на съществуващите стрелкови системи, ще позволи на личния състав да се почувства по-комфортно, да се чувстват по-удобно в полеви условия и когато провеждат учения заедно с своите колеги от партньорските армии, да не се чувстват като второ качество. Нека с това да приключим, само да отбележим, че на полигона Корен продължава най-голямото учение на сухопътните войски, в което ще имат възможност да си взаимодействат както механизираните подразделения, така танкове, артилерия с подкрепа на военновъздушните сили. Николай Минков за едно от най-мащабните военни обучения в момента в нашата страна. А сега какво ще видим в 100% будни? Веднага след новините в 9 и прогноза за времето, разбира се. Сега ще разберем. Добро утро, казвам на ръката на Стефан Щерев. Не казвам доброто на ръката. Казваш добро утро на този страховит череп, който би трябвало да леко да вплесне страхът сред нас, защото наближава, както казахме, най-българският празник Хелоуин. Добро утро и от мен, Хриси. Всъщност, аз ще бъда по-конкретна в началото на предаването. Ще включим в скайп връзка доктор Райна Стоянова, с която ще си говорим, възвърна ли се истерията около витамин D. Спомняш си, в началото на цялата пандемия с COVID-19, в аптеките това се изчерпа. Дали е така към момента? Ще разберем от нея, в крайна сметка, какви са ползите от витамин D. Също така. Колега, искате ли да ви кажа друго? Какво ще си говорим и за дезинфектантите? Кой е най-добрия? Как да го изберем? Как да предположим кое, което се продава в търговската мрежа, може да мине наистина за дезинфектант и кое е просто за продукт, който имитира такъв? Разбира се, ще се обърнем и към изкуството, ще покажем и ще разкажем историята на един световно признат скулптор Георги Георгиев, но всичко това след 9. Да, не мога да се нагледам на украсата в студиото ви, свързана и с Хелоуин. Ще почерпи малко идеи за нашето в близките дни. Благодаря ви, че започнахме и днес деня си заедно. Останете с Румен Йовчев и важното в посвета и у нас до утре точно в 6.